Добро утро! Денят започва! Запасната марка на предаването ни е да ви предложим повече от 3 часа качествено прекарано време с нас. Надяваме се и това и днес да се случи. Гледайте и ни най-важните теми, точните събеседници и ценни коментари ще са при нас. Аз съм Христина Христова, тук е и Симеон Иванов. На 13 февруари, вторник, здравейте! Милена Минчева, редактор на предаването, продуцент Елбена Колчакова. Ето и темите ни. За системните нарушители на пътя. Тези, които имат наглостта да заснемат опасното си поведение по улиците, а други да им ръкопляскат. Какво може да се направи, за да бъдат нарушенията на пътя не мода, а да бъдат спрени? Социалните мрежи също така. И какъв е ефектът от предприетите мерки до тук? Пътният експерт Росен Рапчев ще бъде наш гост. Протестите на земеделските производители продължават, макар и в намален състав. Какво е записано в меморандума между властта и представителите на протеста и какви са устойчивите решения? Какво ще представлява и втория подготвен меморандум? Ще говорим с Симеон Караколев и Тодор Джиков. Друг проблем с продължение е кой кого е изиграл в Столичния общински съвет, кой на кого какво е обещал. Кой е опозиция? Кой е в управлението? Все важни въпроси днес ги задаваме на Бойко Димитров. Продължаваме промяната Демократична България. Спаси София! Държавният глава наложи вето върху възстановяването на правомощията на пленума на Висшия съдебен съвет и на надзорът за законност, упражняван от главния прокурор. Има ли резон в тези мотиви? Бившият председател на Народното събрание Ива Митова и правният експерт доктор Иван Брегов също ще бъдат наши гости. Задава ли се най-кръвопролитната фаза от израелската офанзива в ивицата Газа? Коментар на арабиста професор Владимир Чуков. Поглед към анкетата в предаването ни. Питаме ви дали индивидуалните камери или така наречените боди камери, които се очаква да бъдат поставени на тялото на всеки един полицай, дали те биха довели до по-малко случаи на превишаване на полицейски правомощия. Практика, която между е широко разпространена в някои западни страни, включително в Съединените американски щати. Би трябвало тук логичен отговор да е да, въпреки че много зависи кога сте подали сигнал. Оказва се, че тези записи не се пазят твърде дълго, около месец. Нещо друго, дали пък няма да има възпиращ ефект върху полицаите, те да не могат спокойно да упражняват своите задължения и правомощия. Ще коментираме тази тема с Росен Рапчев, но сега ще коментираме с Румен Йовчев. Новините по света и у нас. Какви са акцентите? Добро утро! Добро утро! Без уред срещу лавини е бил скиорът, който беше открит затрупан с нощи в Боровец. Загиналият е бил заедно с още трима, които обаче са успели да излязат. 25-ма планински спасители и 4 кучета участваха в издирването му. Лавината опасност в района остава. Тежък инцидент в Нью-Йорк. Един човек е убит, 5-ма са ранени при стрелба в метрото. Подробностите след малко в първата ни емисия за деня. Благодаря ти. След малко да, още информация по тези теми. А какво важно в спорта? Иво, добро утро. Добро утро и на нашите зрители. Добро утро и на вас. Ще си говорим за Конгреса на Българския футболен съюз, който ще се проведе все пак на 15 март. След решението вчера на изпълкома бяха така предвидени точките, които ще бъдат обсъждани на този конгрес и какво ще бъде така изборното заседание. Ще си говорим, разбира се, и за Челси, защото Челси успя да стигне до късна победа срещу Кристал Палас и някои много интересни моменти от това, което публикуваха от ПФК Ботев Пловдив, защото имаше много интересни кадри, свързани с така тормоз, да го нарека. Но ще говорим малко повече в спортната емисия. Какви са намеренията за конгреса и как ще протече конгреса са две съвършено различни неща, Иво? И мисля, че всички го знаем. Но повече по тази тема около 6.30. Имаш коментар? Да, аз после, да. После, добре. Павлете Терзийска и прогнозата за времето. Какво време ни очаква? Добро утро и през днешния ден времето ще се задържи облачно. Максималните температури ще са между 9 и 14 градуса. А дали валежите продължават и днес? Вижте сега в прогнозата. Здравейте! И днес ще се задържи предимно облачно в много райони с валежи от дъжд, но вече слаби. Минималните температури ще са между 2 и 9 градуса, максималните между 9 и 14. Ще духа умерен в Дунавската равнина, временно силен северозападен вятър. По Черноморието валежи от дъжд се очакват само по южното крайбрежие. И на морския бряг обаче времето ще бъде ветровито с умерен северозападен вятър. Планините ще духа умерен и силен също северозападен вятър, ще има валежи от сняг под 1200 метра от дъжд.
И утре все още ще има валежи на повече места в Северна България и в планините. След това се очакват повече слънчеви часове, но ще бъде и по-често ветровито, а температурите ще продължат да се понижават. Това е прогнозата за времето. Следват новините с Румен Йовчев. Недоволството на земеделците. Какво се разбраха с властта и защо има още протестиращи? Президентът наложи вето заради правомощията на пленума на ВСС и главния прокурор. За мотивите на Румен Радев говорят бившият председател на Народното събрание Ива Митева и юристът Иван Брегов. Нарушители на пътя. За мерките на държавата. Гост в студиото Росен Рапчев от Държавната агенция безопасност на движение по пътищата. И така, това са част от нещата, за които ще говорим днес, уважаеми зрители. Начина за да бъдете с нас не само през малки екрани, но и с своите коментари и въпроси е Facebook страницата на Деня започва. Може и да гласувате в анкетата ни. Всеки момент колегите ще покажат QR-кода, който ще виждате през цялото време на екраните си. Ето го и него. Като го сканирате, ще видите и въпросът на Деня. Въпрос, който ще обсъждаме след 8 часа тук в студиото. Става дума за индивидуалните камери, които полицаи ще носят така наречените боди камери. Да мислите ли, че боди камерите ще доведат до по-малко случаи на превишаване на полицейски правомощия? Отговаряте с да и не, а коментарите по тази тема също във Facebook страницата на предаването очакваме. Всъщност, ефектите биха могли да бъдат широкообхватни, да се намали корупцията същевременно сред органите на реда, да се намали шанса някой полицай да бъде неправомерно наклеветен, да се промени това, да се промени и факта, че понякога гражданите могат да имат претенции към определена реакция на полицаите, която да е правомерна, но те твърдят, че не е. Така че доста различни по своя обхват ефекти би могло да има. Разбира се, един от тях обаче е негативен. Това полицаите да изпитват страх да изпълняват своите служебни задължения както подобава. Имаше няколко случая, които провокират обаче това да има боди камери. Последния случай беше в Стара Загора, знаете, доста дълго, няколко седмици беше усилено коментиран. Гласувайте в нашата анкета, а с Росен Рапчев ще коментираме и това. Една от многото теми, която ще заложим в минутите след новините в 8. За безразсъдното шофиране също така ще говорим, но да, много са нещата към господин Рапчев. Ще ги маркираме и по време на предаването ни до тогава, разбира се, за да задавате и вие вашите въпроси. Много въпроси все още остават без отговор, що се отнася до темата с убития Мартин Божанов и сега ще се опитаме отново да направим обобщението на това, което знаем до момента. Правосъдният министър Атанас Славов ще поиска дисциплинарни производства срещу магистратите, които са посещавали частния клуб, който е свързан с Мартин Божанов. Но тук идва въпроса как да разберем кои са тези магистрати, които са посещавали клуба. Знаем от самото начало, че всеки има магнитна карта, всеки, който има право на достъп до там и се твърди, че има списък с техните имена. Този списък се смята, че е в народния представител генерал Атанас Атанасов. Той заяви, че ще предаде списъка на комисията. Още в петък стана ясно, че полицията започва и проверка в ГРАО относно смяната на фамилията и на ЕГН-то на убития Мартин Божанов. Вътрешен министър Калин Стоянов обясни, че се проверява още кой, как и на какво основание е сменил тези данни. От ГРАО обясниха, че МВР още не са започнали същинската проверка. Да, има определено леко на противоречие между това, което казаха институциите в вчерашния ден. Очевидно обаче и експертните становища и коментари и мнения по темата. Как може да се смени името? Защо? Как може да си смениш егенето? И защо също са различни? Особено, що се отнася до това, за изцяло нова самоличност ли говорим? Започваш ли на чисто, изцяло, всичко, което си направил до този един момент, дали минава в историята или не? Защото все пак нека си зададем и този въпрос. Защо на 30-годишния Мартин Ангелов му се е случило да се сети да направи нещо подобно? И всъщност по този начин започнаха хипотезите дали делата и тези случаи, в които е бил осъден, не са били приписани на едното му ЕГН. Впоследствие, когато институциите проверяват второто му ЕГН, или това, което той активно използва след 1999 година, дали там наистина не е било чисто. Ти каза малки противоречия, малки или големи противоречия има в цялата тема, на всички звена и на много нива. Явява се основна за политическата сцена, за политическите процеси. Дори президента Румен Радев заяви, че е критично важно да бъде разрешен случая, да бъде разплетен. Знаете, говорихме за неговото
влияние в съдебната система, за методите, които е използвал и за множество други похвати, но има известен скептицизъм у коментаторите дали наистина ще се стигне до реални действия. А нека чуем какво още казаха по тази тема вчера вътрешния министър Калин Стоянов и министър на правосъдието доцент Атанас Славов. Регистрацията е друг момент по отношение на личността на Мартин Божанов. Там има няколко молби от негова страна, чрез които той е заличил част от тях, но това реално е право на всеки български гражданин. Всяко име, което бъде установено за някаква съпричастност към тази група за изнудване и за манипулиране на правосъдието, аз ще подам искане до Висшия съдебен съвет и до Висшия прокурорски съвет за дисциплинарно наказание. Така, към другите значими теми на политическата сцена. Президентът наложи вето на промените в наказателно-процесуалния кодекс, които бяха приети от Народното събрание в последния ден на януари. Тези промени касаеха връщането на пленума на Висшия съдебен съвет, както някои правомощия на главния прокурор. За ново разглеждане ще бъдат върнати тези текстове. Интересното е, че този път реакциите не бяха каквито обикновено след президентско вето, а по-скоро сякаш намериха разбиране сред политическите сили. Само още нещо да кажем, че всъщност пленума на Висшия съдебен съвет беше премахнат след промените в Конституцията. Същото се отнася и за правомощията на главния прокурор. Да осъществява методическо ръководство над прокурорите, става думата. Сега с тези разпоредби някои от юристите тълкуват като отмяна на Конституцията, което е невъзможно, разбира се. И да, има коментарите, повечето са в професионалната посока на това, че с подобен акт най-малкото, което правят депутатите, е да пренаписват Конституцията или да я дописват, което не би трябвало да е редно. Но очаквано ветото на президента получи своята подкрепа дори от правосъдния министър, който обяви, че още в началото на годината е предложил алтернативни на приетите от депутатите текстове. Така че, очевидно, и с това сезиране на Конституционния съд, но и с предложенията, които имат от правителството, те първа тази тема ще търпи своето развитие и промяна. Няколко важни подробности. Първо, защо се стига до това и защо това не беше преценено и премислено, когато се приемаше Конституцията. И тук някой казва, че много се бързаше. Нека да не забравяме, че имаше само една седмица между първо и второ четене на толкова фундаментални основополагащи промени, като тези в Конституцията, поради което е бил пропуснат този детайл. Администрацията на Народното събрание не е имало възможност добре да анализира текстовете. Втори важен детайл и основната критика на юристите, начинът по който бяха направени тези промени, именно през наказателно-процесуалния кодекс и то през така наречените преходни и заключителни разпоредби. Ако ви е любопитно какво мислят по тази тема бившия председател на Народното събрание Ива Митева и правния експерт доктор Иван Брегов, то гледайте ни около 7.40, когато ще коментираме тази тема именно с тях. Сега обаче ни е важно да знаем какви температури ни очакват в днешния ден. Павлета Терзийска отново е в студиото с прогноза за времето. Добро утро. И днес ще се задържи предимно облачно, в много райони с валежи от дъжд, но вече слаби. Минималните температури ще бъдат между 2 и 9 градуса, в София около 3, максималните между 9 и 14 градуса. Ще духа умерен в Дунавската равнина, временно силен северозападен вятър. По Черноморието валежи от дъжд се очаква днес само по южното крайбрежие. И на морския бряг обаче времето ще остане ветровито с умерен северозападен вятър. В планините ще духа умерен и същ и силен вятър също от северозапад. Ще има валежи от сняг под 1200 метра от дъжд. Температурите още ще се понижат и максималните по най-високите върхове ще са между минус 7 и минус 3 градуса. На Балканите облачността ще е предимно значителна и на много места ще превалява дъжд, в планините сняг. Повече слънчеви часове ще има в южните райони от полуострова. У нас и утре ще има валежи, като на повече места ще бъдат в Северна България и в планините. След това обаче се очакват повече слънчеви часове, но ще бъде и по-често ветровито, а температурите ще продължат да се понижават. Това е прогнозата за времето. Останете с Денят започва.
временни резултати от интересния с практична насоченост за въпрос, който задаваме днес в предаването. Ще помогнат ли бодикамерите за това да не се превишават полицейските правомощия? Нека да видим как гласуват и първите зрители на денят започва. Любопитно, но сравнително високи дози на скептицизъм. 43% не смятат, ще има по-малко случаи. Разбира се, важно е как ще бъдат съхранявани записите, дали пък тук там някой полицай няма да може да изключи своята боди камера. Сигурно и това е възможно. Нека да не забравяме, че камерите от патрулките се пазят около 30 дни. Понякога това е проблем при различни дела и разследвания. Дано не греша, но мисля, че в предишните няколко дни ми попадна публикация от едно изследване на синдикалната организация на МВР, една от синдикалните организации на МВР, според която всъщност полицаите са любими медийни герои по-скоро в отрицателна окраска. Не, че нещо общество и медии има толкова, по-скоро, че медии имат нещо срещу полицаите, но отговарят на очакванията на обществото, което пък общество смята, че винаги има нещо гнило в системата, че полицаите по-скоро превишават правомощия и така нататък. Перефразирам едно такова изследване, ако съм, пак казвам, коректна в цитирането, че те го бяха направили. И веднага тези резултати ми дават този коментар като повод да направя. Нека да сме наясно, че има навсякъде в системата и не само на МВР хора, които не си изпълняват съвестно задълженията. И в крайна сметка именно за тях и са рестрикциите, те трябва да бъдат сведени, вътрешна сигурност и проверки да се така активизират повече. Но има много повече, надявам се много повече служители на реда, които всеки ден излизат да вършат съвестно своите задължения и са там и за своето призвание. Аз съм съгласен с констатациите в този доклад, който тук що цитира. Така е, между другото, лекарите като съсловия имат същия проблем с същите догми, които им се налагат в публичното пространство. Аз също съм скептичен за камерите, за цялостния ефект, който могат да произведат, защото, например, в щатите, някои от над 50-те щата в Съединените американски щати, полицията използват такива камери. Знаем, че това е държавата с най-много жертви вследствие на полицейско насилие. Ако не може паметта, може и дори хиляди да се те в някои години или поне със сигурност хиляди пъти се използва огнестрелно оръжие. За сметка на това, в дъното на тези класации са държави като Германия, като Нидерландия, като Великобритания. Великобритания, например, нечки полицаи дори носят огнестрелно оръжие. Много любопитен факт. Даже май почти всички не носят. Така че универсално решение няма. Универсалното решение са обществени норми, добро обучение на полицаите. Като казваме добро обучение, например, Германия над 4000 часа се обучава, докато в щатите обратно, точно обратно на тези статистики се обучават изключително кратко, около 600 часа или нещо подобно. Да, много можем да разсъждаваме в тази посока. Според мен в нашата реалност всичко опира и до това да се върне институционалното доверие на обществото към полицаите, защото не може винаги, когато някой те спре на улицата, има предвид полицай, за да направи проверка, например, да среща понякога и вербална агресия, даже доста често, за съжаление. Тоест, говорим и за някакво доверие и за авторитет. Добре, да сложим тук точката, време ако отделихме. Искаш. Да. Явно ни е много интересна тази тема, но още по-интересно ще стане сега, когато започнем обзора на социалните мрежи. Започваме с суматоха поради неработещ светофар, като по екшен филмите, пак като от американските филми. И тези суматохи, когато има неработеща светофарна уредба, разбира се, може да предизвика доста неприятна случка, особено когато говорим за натоварени кръстовища, като това на Никола Петков и Околовръстното и цар Борис. Трети от понеделник сутринта е това, което ще ви покажем буквално след секунди. Вижте само за какво става дума. Надежда Дойчева, един от най-активните представители на Софийското гражданско общество в социалните мрежи. Да, модератор на Забелязано в София. На работи светофара на булеварта Никола Петков, Околовръстното, и булевард цар Борис III. Който е минавал поне веднъж оттам, знае за какво става въпрос при работещ светофар. Понякога. При неработещ. Не знам каква е била причината за това. Само че от тези кадри, честно казано, не, това е ужасна история. Просто още веднъж, ако го изгледам от това клипче, поставяйки се на мястото на шофьорите, които са попаднали в това задръстване, не знам какви нерви трябва да имаш. Та мисълта ми беше, че честно казано, не виждам как се регулира движението в този момент. Поне клипчето не показва да има полицаи там на място. Аз не ги виждам, ако поправи ме, ако греша. Но според мен тук е абсолютно, как да кажа, хаос. Първо, дори да се опиташ да спазиш
знаците, които в такъв момент би трябвало да действат в правилника за движение, не би трябвало задължително. Ти вече попаднал веднъж за дръстване, не знам. Който успее, се измъква. Трябва в такъв случай наистина да отидат представители на пътна полиция да регулират движението. Между другото, дали пък регулировчите не станаха демоде? Спомниш ли си преди на много места и в час пик и не само заставаха регулировчици, особено популярно бе мястото пред Народното събрание и цар-освободител паметника. Даже не съм сигурен дали в момента, ако излезе регулировчи, хората ще знаят как да следват командите му. Може да са забравили. Толкова време мина от както... Затова така правят. Айде, да. Да подсетим, важно е рамото и посоката на външната ръка. Между другото, това просто го няма в техните по принцип, има и вербални така. Те се опитват винаги. Правят. Че някой като стои, той така казва, хайде, да. Добре. Да, регулировчите, както и тези високи кабинки на полицаите, за съжаление, са по-скоро в миналото. Отрязаха кабинките, няколко артефакта има някъде около Ботевградско, някъде в Овчо купел. Та вече дори привлича вниманието на любители фотографии, на чужденци, които не са виждали подобно нещо. Имаше една попа, една от най-популярните такива кабинки за полицаи. Както и да е, пак се увлякохме, Христина, много социални мрежи ни чакат. Да отидем към квартал Бъкстон, не много далеч от мястото, което току-що ви показахме. Улица Генерал Суворов, 67. Безумията в София, Панко Панайотов. Строителя на новия блок монтира стълбове за осветителни тела по средата на тротуара. Преминаването е невъзможно за нормален човек, камо ли за количка. Квартал Бъкстон, улица Генерал Суворов, 67. Доманичък е там тротуара. Толкова малко тротуара, че то средата му е въпрос на 10 см наляво или надясно. Еми между стълбовете ще трябва някак си се промушваш. Както се казва, да, има и бокуци оставени тук, монтажна пяна там виси, електрическо табло на по-малък стълб, класическа страхотна картинка. Някой и Айриана си е забравил. Но, поне, както се казва, тук инвеститора прави някакви задължения по облагородяване на публичното пространство. Надяваме се, че има и подземен паркинг, защото ако няма подземен паркинг, просто се въртим в един омагьосен кръг. Той да има, паркоместата понякога са толкова скъпи, че не може да си ги пипнеш и пак си паркираш. Ами няколко десетки хиляди евро. Да. Не съм, да кажем, в центъра знам, че мисля, че около 30-40 има. Не 30, извинявам се, лева в случая 20 хиляди евро. Имаш угажа, ще купуваш си гараж. Имаш огаждащи. Ами да, между другото, в днешно време в София гаражът е половин апартамент. Така. Не като цена, а като значение, като тежест на инвестицията. Така е. Затова по неволя хората паркират отвън. Навсякъде е изключително трудно да се намери места. В големите градове на страната това е проблем за всички ни. В София още повече. Нека бъдем толерантни. Чакай сега, Христова. Предвид тона ти имаш някаква лична история, може би тук, която трябва да споделиш. Ти ме провокираш. Паркирала ли си лошо скоро, кажи? Напротив, аз винаги съобразявам с всички. Много лошо обаче, когато някой очевидно си разпознае мястото, че някой друг му го е заел и след това реагира. Как, Симеоне? Със съдигната чистачка. Това е най-мекия вариант. Има и грубияни, които могат да надраскат колата, да направят други пакости и неприятности. Не дай си Боже. Лошо би било, т.е. не лошо. Напротив, бих влязла в така обяснителен режим да си обясним едните и другите позициите, които имаме, ако видя такъв човек да вдига чистачка. Готова си на един граждански дебат. Да, аз много обичам да има аргументи. Да, а когато вдигнеш чистачката и се махнеш, няма аргументи. Гражданката Христина готова на дебат заради спиране на нечие място. Да, подсещаме, няма ваши и наши места. Всичко, което е на улицата, е публично достояние. Това, че е пред вашия блок, не означава, че е ваше място или че само хора от вашия блок могат да спират там. Да, завърша тази тема на никой. Не е приятно, уверявам ви. Поне така си мисля за разумните хора, да се остави колата близост до кръстовище или на пет пресечки, или на тротуар. За съжаление обаче, ми не можем да си я качим в терасата, там някъде да я паркираме. Нали? Това не е велосипед в крайна сметка. Да. Затова призовах в самото начало за толерантност. Тогава, когато не пречиш на движението, тогава, когато се образил с останалите, не запушваш никого. Колеги сме, нали така? Да, така колеги, се наричаме. Колеги на пътя. Колеги колега. Мен пък ми правят друг номер, когато спра пред съседния блок. Не ми дига чистачките, спират отзад и отпред много близко до мен и сутрин за работа излизам по 5 минути с 20 маневри. Това е също много мило. Благодарим. Е много мило, благодарим. Да. И на мен ми се е случило. Много е мило. Граждани, които изразяват да, своята позиция. Повядайте. Пак се увлякохме, Христина. Ти си виновен.
Хайде напред към едно опасно пресичане на пешеходец в София. След това искам и към Перник. Задължително трябва да отидем и в Перник. Само вижте. За какво става дума? Най-ли шофьори в София в тази фейсбук група виждаме. 9 февруари. 17 часа и 41 минути. Доста е светло като за този час. Струва ми се като... И между другото, двойна и тройна опасност, защото пресичайки гледаше наляво към автомобил, който заснема и дори на погледа надясно, където ето този автомобил, той поне имал червен светофар и почти е бил спрял, иначе лоша работа. Не, не се прави така. Просто... Дано има много основателна причина. Много да е бързал, нещо да се е случило и сам заради това да рискуваш минутка по-бързо да пресечеш. Няма друго обяснение. Браво на шофьорите, които в този момент проявяват по-голям разум. Между другото, този има и много специфичен видеорегистратор. Аз се разсеях с това да виждам, че сякаш отчислява скоростта на други движещи се обекти. Да, и аз така даже си мисля. Не знам дали на тичащия правилно мълчи за 25 км, малко бързо ми се струва, предвид, че Йосин Болт тича с към 39. Но да, както и да е. Не, не, отпред на автобуса с тези километри, за които ти казваш. Белия вагон. Вероятно. Вероятно е автобуса или подобното на тролейбус. Да, мелодиката е много хубава. Към Перник, защото Иво Бързаков чака в нисък старт за спортна емисия. Бързия влак от Кулата до София се очаква да е с два вагона обикновено. Такива са очакванията, както се казва. В неделя може и да са три вагона. Ефтино е, но според някои това нарушава качеството на услугата, която Български държавни железници предлага. Коридорът е пълен с първостоящи още преди Перник. Забелязано в БДЖ виждаме тази публикация. Какво да ти кажа, Симеоне? Очевидно, нищо не се е променило от последния път, когато аз ползвах този влак, да кажем, преди около 5 години. Така, ако правим. Колко време е Перник София с влак? 50 минути, 40-50 минути. За това разстояние трябва да е много по-бързо, да не кажа два пъти по-бързо, съдейки по стандартите, които Западна Европа налага в това отношение при по-големи агломерации. Дано не е греша, но мисля, че е толкова. С престоя на отделните спирки и гари, мисля, че до Централна гара говоря, от Перник до Централна гара, мисля, че е толкова, около 50 минути. Но да, и аз съм виждала подобни препълнени вагони. Не знам каква е причината. Това е едно от най-натоварените трасета. Няма какво да се лъжем. Хората го ползват за нормален транспорт през седмицата за работното място. Не веднъж сме поставили тази тема. Очевидно обаче, ако ти прави впечатление, напоследък доста по-често получаваме такива сигнали за влака. Така че може би отново трябва да обърна внимание. Безспорно. Добре, сега предлагам да погледнем към дейността на някои общински звена и това, което трябва да изпълняват те, особено вследствие на тези снеговалежи, които си спомняме какво причиниха в София. Тук виждате отрязване на клон с помощта на вишка, обаче след като отрязан клона, служителите на фирмата се остави една кофа горе. Е, как да не се смее човек? Така! Те си я забравили, то не е било нарочно, както се казва. Защо бе, хора? Как може такова нещо? Аз наистина вече започвам да се отчаявам. Не стига, че се ходи на клони само за едната страна на тротуара, защото другата страна не е тяхно задължение. Те са изпратени за едната страна. Не стига, че за точно тези три дървета, пък четвъртото, ако също трябва да се режем, а то за него не може да се дава. Питаме, кофта за какво служи? За някакви малки части от дървото ли? Но първи вятър може да я събори. Малко прилича на тези кофи. Да, мерси, вървиш си кофа на главата ти. Много готово. Няма да е приятно, дано няма нищо в нея. В такива подобни кофи, между другото, съм виждал как при по-големи събирания в хората правят таратор лятно време. Тези това, извинявам се, не е ли от примерно латекс, лепило, точно нещо така? Не си ли виждала? Просто не искам да цитирам марки. Да, но да, точно така. Ами като измиеш, хубаво се прави. Той в големите туби от перилни препарати и вино се съм виждал как се слага. Железни хора. Браво. Да, абсолютно. Признавам се, че не чух много добре Милена Минчева какво ни каза към за социалните финал, което мрежи. Означава, може би още едничко финал да пуснем? Ами, хайде, като гледам как загасна екрана. Не, хайде, моля ви се, интересна каскада на сноубордист. Е, ти сега си поручваш. Чакай да видим какво ще ни пуснат, колеги. Това какво е сега? Химическа реакция. Уоу, това мисля, че беше по-голямо, отколкото се очакваше. Според мен разчитаме на късмета в момент. Беше. Сега да видим и този. Добре, това е селекцията на Дидо, ако ме питаш. Няма нищо общо с това, което очаквахме. Да сложим тук точката, да не импровизираме повече.
Добре, не можахме да видим малко химика какво ще направи. Добре, мисля, че Иво е по-подготвен в момента. Иво Бързаков? Да, да влезе той. Какво ли ще ни каже за спорта, ще разберем след секунди. След решение на ТЕЛК. Как жена пострадала при тежка катастрофа получава само 30% инвалидност, въпреки че е с счупен таз, с раздробена подбедрица и множество други травми? Заради решението на ТЕЛК комисията Благоевград, обаче, тя няма да получава никаква инвалидна пенсия или асистент, въпреки че трудно се движи сама. Жената, която потърси БНТ за съдействие, твърди още, че документите й са губени два пъти, а в тях от страна на ТЕЛК комисията са попълнени грешни данни. Любов Иванова работи като преподавател в Югозападния университет в Благоевград. През 2022 година заминава да бъде лектор в град Ушък, Турция, по програма на Еразъм. Там, по време на една от почивките, върху нея върхлита лек автомобил. Не помня нищо. Казаха ми, че съм блъсната с около 150 км. В резултат на удара Любов получава редица травми – хематом на главата, счупен таз, раздробена подбедрена лява кост, счупване на ключицата и раменната кост, както и травма в областта на ребрата. Приета съм в реанимация на студентската болница в същия град, където съм прекарала, тъй като аз смътно си спомням, съм прекарала близо 5 дни и на петия ден с международен медицински самолет, благодарение на това, че аз имах голяма застраховка, съм всъщност транспортирана на летище София. Оттам, там ме чакаше, смътно си спомням, линейка, изпратена от Пирогов. И след това прекарах там 20 и няколко дни, през което време преживях няколко операции. Последвала над 8-месечна рехабилитация. В момента жената може да ходи само с помощта на патерица, често получава силни болки в главата и тялото. Въпреки това, решението на ТЕЛК комисията в Благоевград сочи, че тя е в добро общо състояние, а инвалидността е оценена на 30%. Явявайки си на ТЕЛК, след като има почти на всички на подбедрица, на горни крайници, на таз, има титаниеви винтове, решиха, че ще й дадат 30% ТЕЛК. Аз също съм против това нещо. Освен, че не е съгласна с решението, Любов Иванова твърди още, че от ТЕЛК комисията са се отнесли грубо с нея. Загубили са документите и два пъти, а в тях има и редица несъответствия. Сега виждам на решението, че пише, че са ми дадени за 2 години 30%, в което решение се оказва, че нито датата е вярна. Не съм постъпила на 20 юни 2022 година в Пирогов, София, след като съм блъсната от кола. Аз не съм блъсната от кола, вече знаете историята, в София. Това просто някой е решил ей така нещо да си напише. Потърсихме коментар за тези твърдения от председателя на ТЕЛК Благоевград, който отказа с мотивът, че е много зает. Любов Иванова ще обжалва решението на ТЕЛК пред НЕЛК, освен това ще заведе и дело срещу ТЕЛК Благоевград. А за да се избегнат подобни инциденти, на мястото на катастрофата в град Ушък в момента е изграден надлез. Пилотен модел за охрана на обществения ред въвеждат в Бургас. От днес полицейски патрул със служебно куче ще обикаля централната градска част. Какво налагат тези мерки? Включваме Давид Сокнаров на живо с още подробности. Давид, добро утро! Добро утро. Такива патрули ще има по централните пешеходни улици Александровска и Богориди, но и в района на ЖП гарата, автогарата, морската градина и местата, където се струпват много хора. Но какво налага тези мерки? Повече за тях ще ни каже главен инспектор Ивайло Инджов. Добро утро. Първо, защо решихте по този начин да се охранява центъра? Добро утро на вас и на вашите зрители. Това е иновативен проект, който е по идея на ръководството на областна дирекция на МВР Бургас. Това налага с цел по-голяма безопасност на гражданите на град Бургас, в частност в пешеходните зони. Както вие споменахте, от днес стартира този проект. Ще има екип от специални полицейски сили с специално обучено куче, което ще бъде с наморник, с служебен гръдник и специален повод.
Гражданите не бива да се страхуват, то е специално обучено, това е за тяхната безопасност. Ще патрулират, както казахте, основно в Морска гара, Автогара Юг и ЖП гара. На какво е обучено това куче, в какви ситуации то може да помогне? Всяко едно куче, не съм точно запознат и не мога точно да ви отговоря с кое куче ще се извърши днес патрула, но всяко едно от кучетата са обучени в различни дейности. Предполагам, че с кучето, което днес ще патрулира, ще бъде обучено точно в тази част да се извърши охрана на обществения ред. Има ли някаква нужда за налагане на тези мерки, примерно да се завишили престъплението в централна градска част? Какво налага това? Не мога точно да кажа, че са се завишили, но това е с цел превенция, да не се завишават. А всъщност какво ще представлява един водач, полицейски служител, едно куче? Или... И още един колега, ще бъдат двама служители с едно обучено куче. Така са в екип работят. Те започват всеки ден да патрулират? Всеки ден ще работят, да. Графика на дежурствата ще бъде определен от ръководителите на областна дирекция Бургас и в частност от на ръководителя на специалните ни полицейски сили. Добре, ако мога така да кажа, по време на коледните празници този метод може би беше изпробван до някъде, въпреки че с вашите служители с кучетата бяха и такива с дългоцевни оръжия, сега няма да има тези с големите пушки, но даде ли резултат този метод на охрана, на превенция, на респект по централните улици? Лично според мен даде ефект, той беше в положителна насока. Почти нямахме извършени престъпления в централна градска част. И според мен това даде ефект. Вече служителите, които патрулираха с дългоцевното оръжие, те имаха задачата да охраняват и някои от по-важните обекти за нас. Нашите зрители, предполагам, знаят, че освен полицейски служители с кучета, в Бургас тръгнаха и велопатрули, които също помагат за обществения ред, за охраната на обществения ред. Основно велопатрули ще има през лятото в Морската градина. Това е след проведена среща на ръководството на областна дирекция Бургас с Комисията по обществен ред и сигурност, която се проведе в началото на месеца. Взето бе решение, освен тези велопатрули, ще има и пеши патрули в централна градска част по Александровска и Богориди с цел намаляване риска с цел да не се движат водачи с тротинетки, както знаете, те се движат много бързо и такива с велосипеди. Добре, благодаря ви. Пешеходни патрули с велосипеди, с кучета. Сериозни са мерките в Бургас. Не, че имало някаква нужда, но за да се предотвратят каквито и да било евентуални престъпления, особено в градската част. Много ти благодарим, Давид. Да, нужни са различни методи, някои от тях иновативни, за да се повиши и чувството за сигурност, както и нейните реални измерения. Сега се насочваме към Боровец, където вчера гръцки скиор загуби живота си, след като попадна в лавина. Той не е притежавал лавинен уред, което е затруднил работата на планинската спасителна служба. С още подробности, Иво Никодимов. Добро утро, Иво. Добро утро. Да, група гръцки туристи всъщност били са окончателно, оказа се, двама сноубордисти и един скиор са се качили над Маркоджик 3, между Маркоджик 3 и Хижамалевица, за да карат извън пистите. Така нареченото извънпистово каране, тръгват да се пускат, при което най-вероятно самите те са провокирали лавината. Имала е опасност, тя е била ясна за всички, защото пистите Маркоджик 2 и Маркоджик 3 във вчерашния ден са били затворени, днес също ще останат затворени. Това е след като пък предишните дни имало така ураганни югозападни ветрове, които са били наистина навели в тази част на планината изключително огромни количества сняг. Малко след 14 часа лавината тръгва. Двамата сноубордисти успяват да се измъкнат от нея, но скиора попада под тежките снежни маси. Около 14.14 е подаден сигнала. Първата група спасители е била разположена
сравнително близо до мястото на инцидента и е успяла да стигне там много бързо. Дори в началото двамата сноубордисти са помагали на спасителите в издирването на техния приятел скиор, който е бил затрупан от лавината. След повече от 5 часа издирвателна операция, в която са се включили над 25 спасители и още 15 сундьори, гръцкият сноубордист е намерен, забележете, на повече от 1,60 м дълбочина под снежната маса. За съжаление, загубил живота си. Това, което направи впечатление, е, че на много места сундьорите са замерили над 4, близо 5 метра дълбочина на снежната маса, което може да си представите какво означава. Най-накрая са успели да намерят сноубордиста с уред, който отразява сигнали от мобилни телефони, от пластини, от метални части и по този начин са успели да открият къде точно е затрупан скиора, за да го намерят. Изключително опасно е, особено по северните, североизточните и източните склонове в високите части на планината, именно заради дните с ветрове, които на това място са навели сняг. Снежните пластове там са изключително нестабилни. Поради тази причина са затворени и двете писти, Маркуджик 2 и Маркуджик 3, което трябва да бъде знак и за всички хора, дошли тук в планината, че не би трябвало да бъдат в тези части, защото във всеки един момент може да тръгне лавина, особено когато има такъв тип човешко присъствие. Така че това е накратко историята. Към 8 и 10 ние ще бъдем заедно с спасителите и ще говорим по-подробно за това какво, защо и как се е случило. Благодаря ти, Иво, за това обобщение. За съжаление, история и с тъжен край. За двамата сноубордисти, които са се спасили, да бъде поука, но за техния приятел, който е загинал, загуба за семейството. Разбира се, изказваме съболезнования от ефира на Българската национална телевизия. Малко по-късно отново ще бъдем при Иво Никодимов, както той каза, за да поговорим от частния към общия случай, важното, което трябва да знаем сега и за планината. Време е за новини. Недоволството на земеделците. Какво се разбраха с властта и защо има още протестиращи? Президентът наложи вето заради правомощията на пленума на ВСС и главния прокурор. За мотивите на Румен Радев говорят бившият председател на Народното събрание Ива Митева и юристът Иван Брегов. Нарушители на пътя. За мерките на държавата. Гост в студиото Росен Рапчев от Държавната агенция безопасност на движение по пътищата. Протестите на земеделските производители, които макар и в намален състав, продължават е следващата тема в нашето предаване. Какво ще бъде записано в меморандума между властта и представителите на протеста? Има ли устойчиви решения на този проблем? Тук са Симеон Караколев от Българската овцевъдна и косевъдна асоциация, както и Тодор Джиков от Националната асоциация на картофопроизводителите. Здравейте, господа! Добро утро! Как се стигна до тук и защо протеста беше разделен, даже може би разделен вече на два пъти, господин Джиков? На три. На три пъти ли стана? Да. И вижте, аз бях заместник-министър в началото на миналата година, когато за първи път протестираха в България тогава земеделските производители. Разполагах с много сериозни анализи, цифри и така нататък, и това какво се случва в света чисто икономически. И казах, Европа започва пожар. Ние бяхме първите, които драснахме клечката. И е видно, цяла Европа се вълнува и се бунтува. Имаме много сериозни искания и в национален план, и в международен план. Проблемите въобще не са решени, нито са елементарни. Явно са много сериозни. Това ли са ли проблеми на всички? Защо сте разделени тогава в различни сектори, организации и така? Вижте, при липсата на 100% браншова представителност е логично да се развъждат Н на брой браншови представители, които заявяват, че представляват всички земеделци. Всички представляваме всички земеделци. Обаче е видно, че не е така. Едните подписаха вчера нещо, другите днеска искат отставка. И искат да подпиша втори меморандум?
Така, това ще ви го обясня малко по-късно. Добре, само секунда тогава да тръгнем по хронологията на нещата. Господин Каракалев, раздели ли, владее ли Съединението прави силата? Между тези две изречения, кое е вярно? Преминаваш през едното, за да стигнеш до другото. Кога? Въпрос на вече на личен опит, на качество и така. Господин Джиков до вчера беше част от преговарящата група в Аграрна камара и той лично участваше в буквално всички разговори с изключение на подписването на меморандума. Вероятно той е решил сега в момента да, така как да кажа, да вкарва някаква креативност, което няма лошо между другото, тъй като той духа един път, като излязъл вече от бутилката, много трудно може да бъде натикан обратно. На вас какво ви хареса в това, което властта ви обещава, което очевидно на други организации и сектори не им е харесало? На нас ни харесва това, че когато искаме да отстояваме нещо, можем да го направим. Тоест, обединени усилия на селско-стопанския сектор, една много голяма част от него, ние може да постигаме резултати. Никога до сега в България не е работено по такава широка законодателна рамка, която да е в полза на земеделските производители. Това се случва за първ път. Но това обещание е в бъдеще време, нали така? Това обещание преди всичко е разписано. Все пак това, нали, не си го обещаваме сега както така. Това е разписано от правителството. Това е направено под формата на срочен документ, който всеки месец или без значение дали точно месец, дори седмица, има група, която наблюдава неговото изпълнение. А това, което подписаха и обещаха през септември, господин Джиков, беше ли спазено? Аз тогава не подписах споразумението, но забележете. Абсолютно всичко това, за което колегата говори в момента, беше стартирано като процеси. Говорим за законодателни процеси. Но до момента, господата, които вчера решиха да подпишат с правителството, не са постигнали никакво съгласие с законодателната власт. Тя е тази, която приема законите с обикновено мнозинство в парламента. И аз не виждам, ето това е техното споразумение, което не знаем защо не го показват. А, показано е. Показано. Казахте ли го? Браво. Показано е. Браво. Показано е, господин Джиков. Аз не виждам от частта след парите нататъка по какво не се работи и в момента. Тоест, а защо напуснах тази камера? То си личи в... Дайте ние да го видим. В поведението... Извинявай, не ви разбрах. Мислите, че по тези неща в момента се работи или мислите, че трябваше да се преговаря и с парламентарна комисия, например и депутати, които също поемат някакъв ангажимент? Първо, мисля, че трябва да има 100% браншова представителност. Трябва да тръгнем от там. Там е фундамент. Нали и това се изискваше? Точно така. Това е един от законите, които са вътре така, в пакета. За да фърлиме бомбата, ето ние от Обединени земеделски производители и Национална асоциация на картопроизводителите сме подготвили днес една простичка промяна на един член, вмъкването на един член в закона за изменение и допълнение на подпомагане на земеделските производители. Ето го, вижте го. Какво предлагате? Кажете ми. Това е закончето, това са мотивите и това е предварителната оценка на въздействието. Той е готов. Ние предлагаме, ще го зачета, ще го изчита, защото е кратко. За да бъде вписан в регистъра по алинея 1, всеки един земеделски стопанин трябва да бъде член на браншово обединение на земеделски стопани и да е заплатил членския си внос за съответната година. Браншово обединение на земеделски стопани е всяко едно сдружение, регистрирано по закона за юридическите лица с нестопанска цел. Колко такива има, извинявайте? Няма. Господин Джиков говори за задължително членство. В момента членството е доброволно в България. Но господин Джиков говори в момента за задължително въвеждане на законна поправка за задължително членство. Тъй като ние сме го подготвили. Да. Тоест, това не сме си го измислили ние. Това е практика в други европейски държави. И по този начин, първо, ще даде представителност на 100% от браншовите организации. Ще ви кажа защо. Защото господата, които вчера подписаха меморандум или споразумение, или както искате така го наричате, с правителството, представляват по-малко от 10% от земеделските производители. Са непредставителни ли? И протестите продължават, което е доказателство. Защо не останахте на преговорите и не прокарахте този закон там? Сега ще ви кажа защо. По принцип, първото нещо, с което аз не бях съгласен, е, че липсва думичката отваряне на стратегическия план. Забележете, стратегическия план е фундамента, който трябва
Господин Джиков, да възстанови справедливостта. Господин Джиков говори неоткровени лъжи. Това го има записано в стенограмите на Министерски съвет. Господин Джиков никога за разговорите при това не е отварял думичката за стратегическия план. Това поведение по принцип не му е за първи път. Преди две години протестираме всички сектори за COVID средствата. Господин Джиков в деня на протеста пуска една декларация до медиите, нали, че иска да води диалог с правителството, не иска да протестира. След няколко месеца господин Джиков заместник министър. Вероятно, господин Джиков пак иска да си пропая пътя за изпълнителната власт. Защо напуснах министерски преговорите последния ден? Поисках отваряне на стратегическия план и ми беше отказано от министър-председателя и от колеги. Това не може да се случи в бъдещ период, защото сега с едни преговори не може да се случи. Нека да говорим за това какво се случва, а не субективни нападки, кой какво иска. Стратегически план не се отваря от днеска за утре. Това е много сериозен документ, който беше затворен точно преди един месец. И когато се го затворя преди един месец, най-раното отваряне трябва да е след средата на годината. Така че това са някакви щуроти, които в момента, нали, даже не виждаме място, освен господин Джиков и организациите около него. Може да говорим за протеста, не искам субективно да се занимавам с допълнителни, моля ви, допълнителни заслуги. А вие сам поставихте този въпрос, ако трябва да го изясним. Вижте, има протокол от това какво се е водило и защо съм напуснал. Аз мисля, че не е необходимо в момента да губим време на зрителите. Тогава нека да се върнем към основното, за което сме тук в крайна сметка. Добре, господин Караколев, вие подписахте споразумение. Смятате, че са постигнати важни неща. От тук нататък, доколкото разбираме, ще има група, която да следи всички тези стъпки и така нататък. Какво бихте казали обаче на колегите си, на хората, които продължават да протестират? Казах го и в началото, духа изляза от бутилката. Тоест, хората са недоволни не само по принцип за това, което е написано в споразумението или за това, за което говори господин Джиков като цяло. Има едно ширещо се насъдено недоволство години наред в този бранш. Вие виждате, че преди няколко месеца пак стачки, преди това една година пак протести. Това нещо трябва наистина да има сериозни реформи, политики, които хората да ги усещат. Защото в момента парите, какво добре, сега ще има прием в края на другата седмица, ще се отвори прием за всички земеделски производители за тази помощ за Украина, ще подадат документи, ще получат пари след два месеца и какво? Тоест няма ли дългосрочна визия? Това са законите, това са политиките. Политиките се изразяват в промяната на законите. Още повече, че сме и пред европейски избори, а някои от политиките са на европейско ниво. Господин Джиков, да продължим тогава в този ред на мисли. А вие, по които продължавате да протестирате, какво бихте казали на власти имащи, на хората, от които зависи вие да се приберете, в крайна сметка да си вършите работата, не да сте по улица? За да продължат протестите, и те ще продължат и утре, независимо, че днес пък стачкуват втората група земеделски производители, е видно, че проблема е много сериозен и е видно, че пак обяснявам. Значи, трябва да се даде трибуна на всички земеделски производители. Забележете. Аз ще задам въпроса тук на колегата. Защо си позволиха въобще да изключат от това споразумение тази година производителите на черупкови плодове? Те нямат проблеми с вноса. Сериозен е вноса на орехи от Украина. Защо бяха изключени? Сега, може... ще кажа, ние не изключваме никого. Ние преговаряме с ясен мандат от нашите членове. Следващото, което ще кажа на господин Джуков за тази представителност. Сега, представете ли си в България, че има 60 000 земеделски производители? Над 60 000 са земеделските производители. Едно от исканията днеска на протеста е помощта за Украина да достигне 1 милион лева за един земеделски производител. Какво топли да питам аз, господин Джуков, 60 000 земеделски производители, това, че те ще стачкуват заради това, че помощта трябва да стигне 1 милион, при положение, че голяма част от тези земеделски производители не са стигнали до 100 000. Това искам да обясня, че тук се манипулират. Тук се манипулират, господин Джуков. Тук се манипулират земеделските орехи, производители, лешници, бадени и така нататък. Министерството е органа, който преценява. И искам да се включи. Министерството е органа, господин Джиков, който преценява кой и как да бъде подпомаган. Това не е наша роля и функция. Защото това, което ние сме поискали, съвпада с това, което ни е предложено. Има ли решение на Българска аграрна камара? Две при това на брой. Картофопроизводителите да получат целеви де минимис, защото тази година, за първа година, са изключени от обвързано подпомагане. Две решения има в камерата. Има, господин Джиков, да, защо не го записахте в споразумението, както записахте? Защото няма противоречие с министерството, господин Джиков.
Министерството е съгласно да подпомогне картофопроизводителите и ще го направи. И когато има... Това ще е трети господин Джиков. Септември го чух, януари го чух, сега искате да го чуваме за трети път и отново да оставим излъгани. Ето, вие го чувате, вие го сте го чули от министъра вчера, доколкото знам това нещо. А вие откъде знаете какво сме чули от, с министъра? Знаем, господин Джиков, защото... Тоест, вие сте групичката, която искате министъра да остане. А ние продължаваме да стъчкуваме, защото имаме реални искания за земеделските производители. Доколкото се спомням, вие го обявихте първи. За всички при това. Ще реши ли вашите проблеми? Моля? Наистина? Като казвате, че е въпрос на стратегия, на дългосрочни политики, една оставка на министър или заместник министър, какво ще реши? Не искам да коментираме оставката. Много важно е какво ще разпишем от тук нататък. Добре. Защото ако продължаваме в същия дух, предлагаме да се разделят и да се противопоставят, че ние предложихме господин Джиков за заместник министър. Това е цялата работа, той не искаше. Не, аз искам да съм министър. Бях съветник. Проблема за господин Джиков да напусне. Бях съветник. Нали така шумно? Министър, сега министър. Министър-председател и президент. Това се разбира се глупости, несериозни искаме да разместиме фокуса на сериозните проблеми. Опитахме се да ви изслушаме в този ваш диалог, за да се разберем какъв е проблема, защото не мислите ли, че има кардинален проблем с от това, което обяснявате на хората? Те гледат новините и виждате, едни ще протестират, други няма да протестират, трети подписали споразумение. В крайна сметка обаче, обяснявате ли всички заедно проблемите и така, че обществото да застане на ваша страна, ако смятате, че сте прави? Проблемите са различни. Едно е ясно, че ако трети път излеземе за пари, обществото в България ще се надигне и ще каже, айде стига бе. Значи, искате само пари, през 6 месеца ви се дават стотици милиони, защото са стотици вече милиони. Вече се казва такива неща, вече се казва. Естествено. А в същото време по магазините няма българска стока, освен хляб. Точно такива и са коментарите. Господин Каракорев, за финал. Само секунда да довърша. Никъде не чух, а повдигнах темата в Българска аграрна камара за това каква вреда нанасят търговските вериги на земеделските производители. Значи, натискът е жесток. Плащат ни продукцията на ниски цени, водят до фалити, в същото време наценките са им огромни и продават на вас потребителите същите продукти много скъпо. Да, помним усилията за регионалното производство, задължение в магазините да има регионални производители. Не знам докъде стигна господин Караколев, последно изречение от това, което мога да кажа, че всичко това, за което говори господин Джиков, се съдържа в закона за политиките по агрохранителната верига. Вие не може да отидете във веригите и им кажете, няма да продавате. Толкова е ли министър-председателя да издаде едно постановление да каже, вие от утре няма да имате такива наценки по 100%, примерно. Всичко това става, когато има закони. В тези закони ясно са разписани отговорности, ангажименти и правата на всеки един, на всяко едно звено в частта на агрохранителната верига. В момента в Румъния действа закон, мога да дам пример, която е член на Европейския съюз, която прямо задължава веригите за определени обстоятелства и отношения спрямо земеделските производители. Господа, благодарим ви за разговора. Предвид разнородните сфери и сектори, нормално да има разнородни интереси, да се постигат трудно споразумения. Продължаваме тази тема съвсем скоро. И повече преговори и разговори да пожелаем. Да, успех, защото това би означава успех за нас, като потребители. Успех на господин Джиков като министър вече. Ето ви споразумението. Добре. Благодарим много. Ето ви и... Мисля, че господин Каракорев даже във Facebook страница си го публикува. Аз там го прочетах, между другото. Добре. Благодаря много. Записаха друго в Министерски съвет. Ще го публикуват, когато бъде нотифицирано от Брюксел. Следващата глупост. Ще го прочетем тогава. Благодаря ви много още веднъж. Сега бързо трябва да отидем в Пловдив. Там 6-годишно дете пропадна в шахта в Пловдивския район Тракия. Нели Ангелов включваме по темата. Добро утро, Нели. Добро утро и от Пловдив, от Пловдивския район Тракия. Нека първо да ви покажа къде се намира шахтата и към момента как е обезопасена. Виждате, тя е отстрани от тротуара, точно до велоалеята. И всъщност в това включване ще разберем чия собственост е и какво ще се случи с нея. Но първо към Иво Христев, който е заместник кмет в район Тракия и всъщност непосредствено е станал очевидец на това как са извадили детето. Разкажете ни какво видяхте, какво се случи. Добро утро. Вчера към 3 часа след обед чух сирени, линейка, пожарна. Реших направо на място да дойда да видя какъв е случая. Докато дойда, вече бяха изкарали детето, което беше паднало в шахтата. Добро състояние, оплашено. Веднага дойде линейка, прегледа го с майката, бащата се дойде на място. Какво ви казаха родителите? Майката е била с детето. Разхождали се по алеята, детето е минало
над шахтата, дали е скочил или не, е пропаднало. Това е единственото. Ние към този момент не можем да видим вътре в шахтата какво има. Имаше първоначална информация, за дълбочината е над 2 метра, има вода. Вие какво видяхте? Да, колекторска шахта, има бокуци натрупани и така. Но да, около 2 метра, 2,5 метра дълбока. А какво ви обясниха? Капака ли го е нямало? Отместена ли е било? Е бил отгоре, просто бил отместен и явно от луфта се е отворил и е паднал детето. Много важен е въпросът, чия собственост е тази шахта. Въпрос към кмета на район Тракия, господин Гатев. Здравейте, какво научихте до този момент? Добро утро. Най-важното, което трябва да кажем, е първо, че детето е здраво, има леки охлузвания. Второто нещо е, че колегите от районното управление бърза помощ и пожарникарите са реагирали веднага на случая. Не е имало забавяне. Благополучен е крайният резултат от инцидента. Относно въпросната шахта, най-вероятно е на частно дружество. Ние ще разпоредим проверка на всички шахти на територията на район Тракия. Също така ще направим предписание на всички търговски дружества да ревизират и сервизират техните шахти, така че този инцидент да не се повтаря повече. Тоест, вие ще изпратите писма до тях с така информация и с предписание да бъдат прегледани. Това ли да разбираме? Да, ще има предписание към всички частни търговски дружества, които имат шахти на територията на район Тракия, да бъдат проверени, сервизирани и обслужени, ако има такава необходимост. В какъв срок трябва да се случи това и всъщност те дали ще ви върнат обратна връзка в какво състояние са съоръженията? Вижте, още днес ще бъдат изпратени тези предписания. Ще бъде разпоредена проверка от общината на всички общински шахти, така че в най-кратки срокове смятаме да свършим тази работа. Вие също сте говорили с семейството. Какво ви споделиха? Дали така вашата информация, че съвпада с това, че капака е бил на място, но леко отместен? Снощи се чух с майката на детето. Тя беше сравнително спокойна. Уверим, че детето е физически добре. Повтарям историята, която каза и колегата. Детето е стъпил отгоре, дали е подскочил, дали от вибрации, пропаднал е. Причината няма значение каква е за самото пропадане. Въпросът е, че детето е добре и резултатът е благополучен в крайна сметка. Да, ние като родители знаем, че такъв тип съоръжения наистина са много атрактивни за децата, да скачат върху тях и така е шума, който издават, доста ги забавлява. Информацията, която вчера първоначално получихме, е, че всъщност това съоръжение е собственост на EVN Топлофикация, затова тук сме поканили представител, говорителя Петър Костадинов. Добро утро и на вас. Ваша ли е тази шахта? Добро утро. Също се присъединявам към това, което казаха колегите, че радваме се, че детето е добре и надяваме се да се остане само с временна оплаха, той и родителите. Не, това съоръжение не е собственост на EVN Топлофикация. То не съществува в нашите регистри. Проверяхме го вчера до късно вечерта, за да сме сигурни. Това е колектор. Тоест вътре има съоръжение поне на 5-6 различни търговски компании. От оптични кабели, водопроводни тръби, електросъоръжения, така че то не е част от топлопреносната мрежа. EVN Топлофикация не го ползва, не отваря тази шахта, не я затваря, така че ние нямаме контрол върху нея. Разбира се, ще помогнем днес, тъй като за нас е много по-лесно да го обезопасим, така че да не може и да се мести. Ще работим заедно с община Тракия. Това, което успяхме да проверим на този етап, и това показват всички документи, че това съоръжение не е собственост на EVN Топлофикация. Но въпреки това, с така ваша помощ няма да остане така с лентите и с склона, който е подпрян. Какво предстои? Разбира се, ние имаме ремонтни групи. Ще се опитаме така да го обезопасим, че да не може физически да се мести лесно, както може би е станало по една или друга причина. Всъщност никой не е бил свидетел на самия инцидент, как точно се е преместила тази доста тежка железен капак, директно би го нарекал. Ще помогнем така, че да сме сигурни, че нещо подобно няма да се повтори. А вече за въпроса за собствеността, наистина е нещо, което те първа ще се изяснява. Тук веднага се връщам към господин Гатев. Щом не е на дружеството, има ли регистър, в който тези съоръжения фигурират и се водят, за да е така по-лесно да се направи веднага справка и да се провери? Вижте, ще проверим, че е собствеността, но не това е важното. Важното е, че тя ще бъде обезопасена, важното е, че всички други шахти ще бъдат ревизирани и ако има нужда, ще бъдат обезопасени също. Благодаря ви за тази информация. Наистина най-важното е, че детето е добре, отървало се е само с оплаха и с много леки охлузвания. История с щастлив край. Ще проследим и съответно как е обезопасено в последствие това съоръжение. История със щастлив край този път. Очевидно е, че са нужни повече мерки, за да изобщо не се стига до подобни ситуации. Нели Ангелова, наживо от Пловдив. Благодарим ти, Нели. Продължаваме след секунди. Ще коментираме политическите процеси в Столичния общински съвет. Гледайте ни.
Създава ли се в Столичния общински съвет нов или поне не използван до сега у нас термин – управляваща опозиция? Кой кого изигра? Кой на кого какво е обещал? Кой е опозиция и кой е в управление? Бойко Димитров от Продължаваме промяната, Демократична България, спаси София тук. Здравейте! Добро утро! Добро утро. Господин Димитров, претърпяхте ли политическо поражение? Изиграха ли ви с това, кое стана с комисиите? Аз не бих го нарекал поражение. По-скоро е, как да кажа, един символ на това, как така наречената опозиция действа много обединено. В това силово да наложи едно решение, което според нас не е добро за града. Сега вие казахте на тях опозиция. Обаче ние чухме и четохме и Борис Бонев. Последно, вие управляващи или опозиция сте в рамките на Столичния общински съвет? В рамките на Столичния общински съвет ще се види в следващите месеци, когато започнат реалните гласувания. Аз по-скоро бих казал, че в момента има едно мнозинство на опозицията. Нещо, което звучи абсурдно, но реално това се получи. Не постигнахте ли тогава Лапирова победа, господин Димитров, с избор на председател на Столичния общински съвет? Как се управлява, без да имаш мнозинство? Как се прокарват политики, без да си в председател на основни комисии? Сега ще кажат някой това, кой знае какво значение няма, но дневният ред, в който се вкарват и се обсъждат докладите, в който влиза в Столичния общински съвет, има значение в крайна сметка. Да, аз затова казах, че всъщност това гласуване беше много символно. То не беше само едно гласуване, 30-40 гласувания, където опозицията във всичките тях абсолютно единодушно си налагаше своите решения. Да, затова ви питах, това не е ли Пирова победа? Докато вие се борите за председателското място, не ви ли така изиграха по един много умел политически начин? Нашата борба не е за председателски места. Нашата борба е да налагаме политиките за София. И всъщност това казах, че са много важни следващите месеци, защото там всичките политически партии от опозицията трябва да покажат всъщност те дали искат да се продължи по-старому, където да се правят някакви мнозинства, които защитават едни решения, които не са добри за града, само за определени групи. Или всъщност наистина ще променяме този град към по-добро. Извинявайте, сега да не стане така, че в следващите 4 години да слушаме, ами вие сте управляващи и спечелили изборите, имате кмета, пък вие да казвате, да, ама пък вие в опозицията си взехте комисиите и отговорността, подобно много други случаи, да бъде размита и колективна безотговорност. Ние много ясно си носим нашата отговорност, но затова за всеки доклад, който се внася, който бъде прият или не бъде прият, ние детайлно ще обясняваме. Ако не бъде прият, защо ние считаме, че той е добър за града и опозицията трябва да обясни, защо тя не е подкрепила добрите решения, както и обратното, когато видим, че има решения, които ние считаме, че не са добри за града, опозицията ги налага, ние да обясняваме, както и миналия мандат, когато пък ние бяхме опозиция и достатъчно добре защитавахме интересите на града. Имате председател на Столичния общински съвет, имате кмет, имате най-голямата по численост група. В крайна сметка опозицията взима някои опозицията, ако те са опозиция, някои ключови комисии, дисбаланс. Всъщност почти всички комисии. Да, вие взехте само една, ще коментираме след малко защо, но дисбаланс или баланс пък има в това. Дали така не се контролирате взаимно? Еми, аз искам да питам в миналия мандат как се контролираха, защото тогава пак ГЕРБ нямаха пълно мнозинство. Но те бяха взели всички комисии без една. Така че да, аз съм съгласен, че трябва да има контрол. Затова първата, това, което беше разбирателството, е, че всяка група трябва пропорционално на нейното участие в Общинския съвет да имаме председателски места в комисии. Но съответно нямаше как на най-голямата група, на нас ни се полагаха между 5 и 6 места, в крайна сметка да ни се предложат 4 комисии, то 4 от... Сега аз не искам да ги редя, кои са важни, кои са маловажни. Но нали, тези, които са ключови комисии по финанси, по икономика, по архитектура, бяха дадени на други групи. И всъщност там е проблема, че докато се водиха едни нормални преговори, в един момент всички опозиционни сили просто напуснаха тези преговори. Казаха, ми съжаляваме, вие си внесете си ваш доклад и в зала ще видим какво ще стане. И накрая дори и това не стана, а те натъмно подготвиха един доклад господин Контрера, където включително дори бяха предложени за председатели хора, които не бяха питани дали те искат да са председатели на комисия. Те казаха обратното. Това вие сте подали като имена, каза... Ние подадохме и това беше всъщност, което свършиха преговорите, че се беше уточнило бройката във всяка комисия и конкретните хора, които ще бъдат в нея. Но не и кои ще са председатели. Тоест ние сме подали един човек да бъде член на комисията и изведнъж той бива предлаган от господин Контрера за председател. Аз само крачка за ще ви върна и пак за председателите, защото като казахте ми как е било в предишни мандати. По принцип, в Столичния общински съвет не си спомням, поне в последните 10 години, в няколкото там Столични общински съвети и след избори, да имало някакво голям
даже повече, да кажем, период от 20 години, да има голямо мнозинство, ясно мнозинство, от единствена спечелила партия, тя комфортното да управлява. Винаги са се търсили подкрепи, винаги не са достигали и достатъчно гласове. Mm-hmm. Сега основното обвинение на опозицията за пореден път е, че пък вие не можахте да намерите такава подкрепа, не можахте да намерите мнозинство. Това е ваша отговорност, казват те. Не сте ли съгласен? Първо не е така. Имаше два мандата, в които ГЕРБ имаха пълно мнозинство и те това дори не им трябваше да малко. Въпроса имаха по 32-33 съветника, т.е. напълно достатъчно да се прокарват всички. После решения. Ставаха различни размени, знаете. В миналия мандат просто те си имаха коалиция, както на национално ниво, така и на местно. Проблема е в момента... За Столичния общински съвет по един начин са се започвали и по време на мандата е ставало прекрояване, знаете. Така че тези 32 мъга, за които говорите. Затова аз казах, че ние ще се бориме за конкретни политики. Предстои кмета да внесе своята управленска програма. Тук до няколко дни трябва, нали, по закон да я внесе. Предстои оперативна програма, така че ние ясно ще заявим какви са нашите приоритети за следващите месеци. И ние наистина ще търсим подкрепа за всяко конкретно решение. А беше ли нарушен правилника господин Димитров на извънредното заседание и неговото провеждане? Според нас има редица процедурни нарушения. Най-малкото това, че заседание не може да се свика за след 2 часа според нашия правилник. Но това си има областни управител, евентуално и след това, ако трябва дори и до съд, но нали, това си предстои да се реши в крайна сметка дали тези решения са взети при спазване на правилника или не. Но първоначално не влязохте ли в това заседание, което евентуално е било против правилника? Ние още когато се предложи това извънредно заседание, казахме, че не е правилно на същия ден да правим ново заседание. Ние предложихме да бъде в петък, но всички останали опозиционни сили, те си имаха мнозинство и те казаха, не трябва още тази вечер да се вземе това решение. И ние просто тогава, смисъл дори при гласуването, подкрепихме просто да покажем диалогичност. И в последствие разбрахте какво ви се готви за комисията не, и тогава направихте отвода. Не, аз така казвам, че ние още, когато се гласуваше, ние предупредихме, че това не е правилно решение, че невъзможно за 2 часа. Това е един много тежък процес да се подредят всички комисии, да са спазени пропорциите във всяка една от тези 13 комисии, да стигнат до това разбирателство в коя комисия кой да бъде председател. Това беше ясно, че няма как да стане за 2 часа. Като казахте пропорции в комисиите, защо 3 от комисиите бяха увеличени до 17 членове и други също имаше увеличение на присъствието на тези? Това пак беше знак на уважение към по-малките сили, защото за тях беше важно всеки от техните представители да бъде, тоест един от представител във всяка една комисия. И за да може да се постигне това, се наложи да се увеличи общия брой на хората в комисии, така че да се запазят пропорциите между отделните партии. Тоест така не се размива вашето мнозинство в съвета? Ние така или иначе нямаме мнозинство. Тоест ние нямаше опция, в която и да е комисия, да имаме мнозинство. Какво означава, господин Димитров, временен председател? Защо склонихте изобщо на тази форма? Прозвучаха реплики, дори им това ще е тест. А какво след този тест, ако го издържи? Вие сами видяхте, че в тези 3 месеца така и не се стигна до едно разбирателство за постоянно мнозинство в Общинския съвет. Временен председател просто беше решение, което е приемливо за всички групи, така че ние да можем да започнем работа. В тези следващи месеци е точно това да се види. Има ли управляващо мнозинство, дали опозицията е в мнозинство, как ще може да работи Общинския съвет. И през лятото вече да се преосмисли по какъв начин продължава съвета от тук нататък. Знаете, че притеснението и онова, което стои зад едно такова решение, че ще има извиване на ръце, че ще има пазарлъци, ще има било за кворум в зала, било за гласуване за всяко едно решение. Сам казахте, нямате мнозинство, но трябва да се гласуват определени доклади. С тези решения не се ли отваря този въпрос? Отваря се, но няма друг избор. Избирателите са казали това, нито една сила няма пълно мнозинство. И съответно ние сме длъжни да намерим някакъв разумен баланс между това, което избирателите са пратили в Общинския съвет. Така че ясно, че от тук нататък той ще работи много по-бавно, с много повече преговори. Но това, което е хубаво вече и в Закон за местното самоуправление, има много по-голяма прозрачност. Всички заседания на комисии се излъчват онлайн, всеки може да ги наблюдава, може да присъства на място. Така че аз не виждам някакъв... Да, ще е много трудно. Но това ще видим и за всичките избиратели. Кои са допустимите и недопустими компромиси за вас в следващите месеци на управление? Значи, първо ще почнем какво е недопустимо за нас. Ние няма допуснем никъде прокарване на нечии частни икономически интереси. Това сме те са на всяка крачка. Ето сега в общинските дружества ще трябва... Да, обществените поръчки. В общинските дружества ще трябва да се правят назначения. След това ще трябва да се одобрят бизнес планове. Ще трябва да видите одитни доклади на ЦГМ, на Топофикация. Да. Чакам ги с нетърпение. Аз това казвам. Ние миналия мандат, когато бяхме само 12 плюс 1 съветника, осветлявахме тези икономически интереси. Сега, когато сме най-голямата група, може да бъдете сигурни, че ние още по-голяма степен ще показваме и сега в наш интерес, защото ние искаме този град и ние отговаряме за това този град да бъде добре управляван.
Така че ние наистина няма да допускаме течове в дружествата. И ако някъде има нередности, които ние като управляващо младсинство не може да ги спреме, ние ще ги осветляваме достатъчно. Да, но това е голямата разлика. Разчитайте на помощта ни, разбира се, но това е голямата разлика. Когато си в позиция осветляваш и казваш, тук има нередност и правиш фейсбук постове, а когато си в управлението търсиш решение, хората чакат решение. Както видяхте, вече са започнати първи одити, има на завода за отпадъци, започна център за градска мобилност. Тези одити ще продължават. Така че те ще проверят къде и как се работи дружеството. В комисии ние също ще извикаме всичките управляващи на тези дружества. Както казвате, на част от тях вече им изтича мандатите, предстои да бъдат избрани нови ръководства. Така че има стъпки. И точно това разчитаме ние на тези опозиционни партии, тогава да покажат от коя страна са. Дали искат да продължат тези дружества да работят на тъмно, или искат да започнем по един нов начин, така че всичко да бъде в полза на града ни. Какво очаквате от гласуването на бюджета и по какъв чий вкус ще бъде той прекроен? Тук дали ще се наложи пак това мнозинство, което взе местата в комисиите, председателството? Ние точно това приканвам останалите политически сили. Когато гласуваме бюджета, те да покажат отговорност. Защото в момента беше просто едно показване на сила и на това, че могат те всички заедно да ни извият ръцете. Мисля, че бюджет е нещо, което го правим нито за нас управляващите, правим го за гражданите на града. Защото там се дават много повече пари за почистване, дават се много повече пари за култура. Имаме рекорден бюджет за нови детски градини. И аз не виждам някой, който не би подкрепил тези неща. Тоест, вие, господин Димитров, като общински съветник, като четете бюджета, какво виждате повече в него? Наследството на Фандъкова или промяната на Тързиев? Баланс между двете. Първо, един бюджет, който е подготвен за месеци нещо, няма как да бъде радикално нов. Но ключовото, че ние в този бюджет заложихме това, което ние сме са наши приоритети. Получихте критики, че някои сметки не са ви точни. Например, в транспорта. С едни там средства, които ги няма или пък трябва с не знам колко милиона да се повечат, ако се продават карти и билети. Многократно обяснявахме, че транспорт има отделна икономическа рамка, в която там ще се видят тези допълнителни средства за заплати. Така че ние през бюджета запазваме каквото е било финансирането до сега. Имаме по-голямо финансиране от държавата. За щастие има повече пътници. Аз и днес като пътувах насам също, метрото отново си е препълнено. Така че ние сме направили сметките, за да може да се повишат заплатите, без да има повече разход за гражданите. Добре. Благодаря ви много. Бойко Димитров, общински съветник от най-голямата по численост сила в Столичния общински съвет. Благодаря за разговора. Благодаря, продължаваме приятели. След секунди с още политика. Държавният глава наложи вето, или иначе казано върна за прегласуване. Възстановяването на правомощията на пленума на Висшия съдебен съвет, както и надзорът за законност, упражняван от главния прокурор. Има ли резон в тези мотиви? Това коментираме с бившия председател на Народното събрание Ива Митева и с правният експерт доктор Иван Брегов. Здравейте! Добро утро! Привет! Беше ли предизвестено, че това ще се случи? Почти всички юристи споделиха, че практиката да се използват разпоредбите в закона за съдебната власт и то чрез наказателно-процесуалния кодекс не е добра практика от където и да се погледне. И освен дали беше предизвестено, виждате ли този път малко повече разум в това, което отговориха политиците и дали наистина ще променят това, което се твориха от дамата да започнем? Аз бих казала първо, че един закон е толкова по-справедлив, колкото по-лесно се тълкува и прилага. Виждате, че тук не го откриваме това нито в един, нито в другия текст. За мен беше така предизвестено това вето и напротив, щях да се учудя, ако нямаше вето. Защото това, което казахте вие, закон да се променя с друг закон, тук не може да се приложи, защото става дума за обикновен закон и конституционен закон, което е корено различно. И тук ще си спомня, че още в 45-я парламент Демократична България бяха тези, спомнете си и вие, които настояваха да се запише в правилника нормата, че не може закон, който е внесен, да бъде в него да се изменя други закони, които са неотносими и не са били внесени от вносителя с него. Да, сложи се едно изречение, че с решение на комисията може,
което е малко веднага изключение от правилото, но това беше мантрата. И виждате, че тя се нарушава и то се нарушава по толкова груб начин, защото тук става дума от една страна за закон за изменение и допълнение на Конституцията по една усложнена процедура и един обикновен закон, като наказателно-процесуалния кодекс, с който пък се фриза в закона за съдебната власт. Добре, и защо доктор Брегов се стигна до тук? Няма как да не име... Няма как да са недообмислили нещата, народните представители, които приемат Конституцията, че ще се наложи да направят това, защото се бързаше ли? Това ли е причината? Ами, вижте, много кратък беше срока между четенията. Само за една седмица трябваше да бъдат внесени всички предложения. Не успя да се организира пълноценна дискусия. Отделно от това в Закон за изменение и допълнение на Конституцията липсват мотиви по множество от въпросите и тази липса на мотиви няма да благоприятства едно тълкуване потенциално. Как да се приложи самата Конституция. Както знаем, тя е най-висшия нормативен акт и останалите закони не могат да ѝ противоречат. Отделно от това има и пряко действие. Сега, аз обаче мисля, че можеше да не се стига до това изменение. Така, доста истерично беше поставен въпроса от Висшия съдебен съвет. Все пак в Конституцията е указано кой от новите съвети ще се занимава с бюджетната процедура и с администрирането на бюджетните въпроси. И това е именно Висшия съдебен съвет и Висшия прокурорски съвет. Така че можеше по тълкователен път да бъде изведено това. И тук обаче големия въпрос е, че нямаме представляващ на Висшия прокурорски съвет. Това не е уредено като въпрос и не беше ясно дали главният прокурор ще подписва съответните документи, които да разпореждат с бюджет. Отделно от това, можеше да бъде потърсен и друг подход по реда на Закона за публичните финанси, но и нищо да не бяха направили, според мен не беше такъв огромен проблем. Колкото юристи, толкова и предложения, може би важи и тук това. Между другото, правосъдният министър също каза, че по друг начин не виждал нещата и е направил такова предложение. Ако сами депутатите себе си не послушаха или колегите си поне да бяха послушали, биха казали някой правосъдният министър, не е ли така? Ами така е, може би, наистина не трябваше да се бърза. Защото на практика с тази промяна в Закона за съдебната власт, те какво правят? Те добавят един нов параграф в Конституционният закон и изменят на практика параграф 23, пак от Конституционния закон. Няма как да стане това нещо. Наистина, пълен абсурд, законодателен абсурд. Защото, ако погледнем и конкретните разпоредби, в едната разпоредба казваме, че Висшия прокурорския съвет и Висшия съдебен съвет изпълняват правомощията на колегиите до приемането на съответното законодателство. Сега какво правят? На практика го изменят и казват пък, че до избирането на Висшия съдебен съвет и прокурорския съвет, настоящия Висш съдебен съвет упражнява правомощията. Съответно на пленум и колеги. Тоест, виждате, че на практика това е то. Няма нужда да си юрист, за да видите, че това е изменение на това, което ви казах преди малко. И питам аз, правомощия да, на ВСС, кой ще бъде ще председателства Висшия съдебен съвет. Защото те измениха тази разпоредба и вече те се председателстват от една страна Висшия съдебен съвет се председателства от председателя на ВКС. За главния прокурор даже не са го и уредили. Там е празнота. Министъра на правосъдието отпадна от конституционните промени. Тоест това не е правомощие на Висшия съдебен съвет да председателства министъра на правосъдието Висшия съдебен съвет. Тоест, те сега веднага ще се изправят пред този проблем, кой ще ги председателства. И няма как да го приложат по тълкователен път. Второто, когато правят разпоредбите свързани пък с главния прокурор, казват до приемане пък на законите, главният прокурор и неговите заместници упражняват съответно неизменената структура на прокуратурата функциите. Да, ама изменената структура на прокуратурата вече там нямате Върховна административна и касационна. Там се закрива Върховната административна прокуратура и въобще административната прокуратура. Тоест имате само една Върховна прокуратура, каквото и да значи това. Сега, това специално с прокуратурата мисля, че може да бъде уредено и по друг начин. Не е необходимо да има Върховна административна прокуратура, за да има заместник, защото главният прокурор може така да уреди нещата, че да създаде един отдел административен при Върховната прокуратура и да назначи за свой заместник съответно досегашния, който е оглавял ВАП.
Проблема с бюджета обаче ще бъде малко по-сериозен, защото в момента в правния мир пленума не съществува сам по себе си като такъв. И какви ще са тези решения, които взима несъществуващ административен орган? Дали те могат да бъдат атакувани по какъв ред? Тук вече ще е големия въпрос и може би някакъв хаос. Практически, добре, много е можело да се случи. Искали сме по-добре, но се е случило както винаги, както една руска поговорка гласи. Но нека тогава да погледнем нещо друго. В момента народните представители могат със своето мнозинство да преодолеят това вето. Могат, разбира се, да променят някои неща. Измамно ли усещането, господин Брегов, че сякаш конституционното мнозинство прави каквото си иска, както си иска, че за тях целта оправдава средствата? Ами вижте, ние се връщаме в подхода, който и госпожа Митева познава в периода 2017-2021 година, когато се прекрояваше всичко на парче. Особено в закона за съдебната власт се появиха доста текстове, например с командироването, където се създаде един огромен хаос. Административният ръководител на съответния съд да иска да командирова някого и да има тези правомощия, а пък съответната колегия да му отмени командировката и да се влезе в едно влакче на ужасите съобразно тези правомощия. Между другото, тези текстове и сега са действащи и не са отменени и те породиха редица проблеми. Ние се връщаме към това. Заявеното желание за едно по-добро и ясно нормотворчество не се стигна, а ако имат смелост народните представители да разтълкуват какво са вложили в параграф 23 на Конституцията, с което може би да облекчат и потенциалното правоприлагане от тук нататък. Но не е ли странно всичко това при положение, че конституционните промени бяха аргументирани именно с промени в съдебната власт, което да доведе до прословутата съдебна реформа. Не трябваше точно това да е най-обмисленото от всичко останало. Или се занимавах с всичко останало, пък това набързо казваме за една седмица. Редица от текстовете въвеждат така стандарти, към които ние се стремим от 99-та година, когато България е под наблюдение на Съвета на Европа чрез Венецианската комисия. Редица от текстовете са добри и дават тези разрешения. Разбира се, съдебна реформа можем да наречем само това, което променя средата, иначе имаме едно просто изменение на основния закон. Госпожо Митева. Ами аз ще кажа, че те имаха достатъчно време. Знаете, закона стоя един месец, после още два месеца. Тоест, едни три месеца, в които наистина можеха много внимателно да мислят, да разискват, да дебатират тези промени и да не се стигне до тези текстове и до в момента това форсиране и тази истерия, която наблюдаваме. За съжаление, с тези текстове ще се сблъскат и съдебната система, и адвокатите, и всички практикуващи юристи. И наистина се поставя под въпрос прякото приложение на Конституцията, защото знаем, че и Конституцията е върховен закон и другите закони не могат да и противоречат, а този закон категорично и противоречи за съдебната власт. На каква фаза е в момента правосъдната и системна реформа? Какви са другите законови нормативни текстове, които трябва да бъдат променени сега, за да се върви по описаната хронология и с всички стъпки, които ни... Ами аз не съм им гледала разчета, но категорично закона за съдебната власт. Чувам, че ще се пише нов закон за съдебната власт и се пише, което малко ме притеснява, защото се надявам този нов закон за съдебната власт да не е 90% приписан стария закон за съдебната власт с всичките му други грешки. Закона за публичните финанси. Наистина, ако се беше леко пипнало в член 11 от закона за публичните финанси, можехме на този етап да избегнем тези проблеми, с които сега се сблъскваме. Но наистина те си имат мнозинство. Те ще приемат според мен ще, така ветото ще бъде преодоляно и се надявам на повече разум и това ще бъде истинско изпитание вече за Конституционния съд, защото предполагам, че те ще бъдат атакувани в Конституционния съд. А това няма ли да се използва като време, в което и процесите малко да бъдат забързани от гледна точка на новите органи за избор на такъв, за избор на нов главен прокурор, защото за сега малко не се говори за това, забравихме като че ли. Ами, вижте, това в Конституцията е указан срок, в който всичко това да се случи. В момента работната група по закон на съдебната власт е в доста напреднала фаза. Изцяло ще бъдат преуредени атестирането и конкурсите за назначаване в съдебната власт и за повишаване. Тоест най-важните, ключовите, кариерните въпроси ще бъдат наистина преуредени. Преуредени ще бъдат и правомощията на двата нови съвета, което само по себе си е сърцевината на закона на съдебната власт и това налага може би да бъде нов самия закон. Ще останат познатите до сега главата дисциплинарно производство, което според мен няма да бъде пипната. Важни въпроси обаче... Простичко казано, извинете, кога може да имаме нов ВСС, нов прокурорски... 6 месеца до нов закон за съдебната власт, 9 месеца до стартиране на процедурата за избор на нов главен прокурор, евентуално до година. Нов главен прокурор до година. Чакайте, сентта ни казаха края на тази година нов главен, начало на процедура датото и на пролет вижте 9 месеца. Вижте, 6 месеца е за приемане на законите, още 3 месеца за конституиране на Висшия съдебен съвет и прокурорския съвет, 9 месеца и оттам нататък да ви открият
процедура за главен прокурор, ми отива край на годината до година. Предвид това, че има проба грешка в целия процес, да. Направо да го пишем 2026-та. Какво ще кажете? Ами не знам. Не съм чак такъв писнист. Времето става постоянно по нашите географски ширини. Добре, сега политическите коментари по тази тема вчерашния ден бяха ми припомнени от една страна. Президента беше не единствените текстове, които той не атакува, бяха тези за съдебната власт, оставяйки ги такива, каквито ги приеха. Сега се опитва да поправи грешката на депутатите. Кирил Петков каза ми, значи ние сме били прави, като той ги атакува сега, че Конституцията трябва да бъде спазвана. В този политически каламбур на думи как се ориентират? О, не знам, аз предполагам, че той не ги атакува, защото, знаете, по време на служебния кабинет те поискаха и тълкуване от Конституцията във връзка с функцията за надзор за законност. И предполагам, че заради това не искаха да влизат отново в тази глава, за да я атакуват и се съсредоточиха върху техните правомощия. Едното не изключва другото, но в момента, когато е толкова очевидно това, което са направили, е толкова противоконституционно, няма как да не бъде атакувано. Но живия живот предоставя и сюжети. Божанов и онова, което се случи с това убийство и след репликите, пак свързани с неговото минало, президента каза, че всичко това, което виждаме в момента, тези съдебни реформи и заявките с тях катастрофираха, ако правилно си спомним цитата. Има ли основания за това? Ами, вижте, те още не са приложени на практика, за да кажем, че са катастрофирали. Основният въпрос ще бъде дали сега събирането на факти в устройството на съдебната власт не се извършва от Висшия съдебен съвет, то се извършва от инспектората. Така че проверки могат да бъдат организирани от инспектората при Висшия съдебен съвет и от прокуратурата. А Висшия съдебен съвет сам по себе си, новия такъв, който ще бъде конституиран, или действащата сега съдийска колегия и прокурорска такава, могат на базата на събраните факти да произнесат редица решения или да започнат дисциплинарни производства. Ако това се случи, може да има някакво разплитане, макар че аз не съм особен оптимист. Защото и случая с Красо Черни от 2009-та и гнилите ябълки с Янева Гейт от 2015 година показаха, че се удря само по ниските нива, а възложителите на високо остават недосегаеми. Скептицизма тук, извинявай, трябва да бъде преодолян също така. Ние сте говорим тук за някакви нормативни уредби, само че в хората вече категорично усещането, че каквото и да се случва, по друг начин се решава в съдебна зала. Ами да, защото отново гледаме така, то е пожарникарски метод на работа, да направим набързо промени, промяна, в същото време не гледаме да прилагаме закона. И може би това вече съвсем отвръщава хората, защото като че ги гледаме да прикрием всичко с поредната промяна в закона, пък това не се вижда решението на проблемите. И за това също не съм оптимист по тези промени. Не смятам, че нещо ще следва. Ще си говорим до година да видим дали ще се е получила съдебната реформа. Съдебна реформа би се получила, ако изцяло беше проведена структурата на съдебната власт. Това нещо не се случи. Знаем защо. Знаем за това прословото решение 3. Докато това не се преодолее, няма как да искаме да се направи нещо съществено и качествено. Всъщност парадоксално тук не трябва да чакаме 5 или 10 години, за да се произнесем дали са били качествени промени. Конституционният съд може така еволюционно да преодолее решение 3, според мен. Ако си спомним едно особено мнение на Румен Янков, той казва, че Конституцията е динамична. Акт. Той отразява се пак обществените отношения. И сега Конституционният съд има тази възможност и да се надяваме, че ще оставим в миналото и решението и от 2003-та, и от 2005-та година и ще вървим в една по-добра посока. Конституцията, иначе казано правилата на политическата игра, които претърпяха своите фини настройки, да видим как ще ги отиграят и политиците, които направиха тези промени. Благодарим ви много, Ива Митева и доктор Иван Брегов. А след новините в 8 ще говорим за път на безопасност. Гледайте ни. Здравейте, уважаеми зрители! Хубав и успешен ден на вас, които сега се събуждат и се присъединяват към нашата компания. Благодарим, че ни избирате. Сега, за съжаление обаче, вчерашния ден приключи с лоша новина. Знаете, скиор сгуби живота си. По-рано с Иво Никодимо говорихме за тази трагедия. Включваме го сега от Боровец. Именно за да може да тръгнем от тази частна трагедия, от този частен случай към общо валидните правила и неща, които трябва да знаем. Иво, здравей отново! Да, здравейте. Още повече, че както виждате, сняг започна да вали над Боровец. Сняг вали във високата част на планината.
Прогнозите са, че няма да натрупа кой знае колко голяма снежна покривка, но пък с Ангел Керкелев точно за това ще говорим в този сезон. Дали това е сезона на лавините, какви са опасностите и как трябва да ги избегнете в планината, как трябва да мислим в категорията и на мен може да се случи, а не в категорията на мен няма да се случи. Добро утро. Всъщност да започнем от вчерашния ден. 14, малко след 14 часа получавате сигнала. Около повече от 5 часа продължи спасителната операция. Какво най-много ви затрудни терена и кои обстоятелства бяха най-сложни в вчерашния ден? Добро утро. Не толкова терена, както казах и вчера аз. Ние имахме изнесен пост горе, който беше много близко. Колегите се отзоваха много бързо, за 10-15 минути бяха на мястото на лавината. Затруднени най-вече, че човека нямаше лавинен уред в себе си, което щеше да ни улесни много и щяхме да го намерим много бързо. Значи за един екстремен скиор или сноубордист това са елементарни неща, които... Това е библията. Да. И основни правила, които трябва да спазва, да има три работи. Лавинна сонда, лавинна лопата и лавинен уред. Всъщност, първоначално помощ са ви оказали и двамата сноубордисти, които са били с него в издирването. Те какво ви казаха? Защо са се качили там, на това извънпистово каране, в момент, в който и Маркоджик 2, и Маркоджик 3 са затворени заради това, че не е подходящо да се кара на тях? Ами, те са се качили там заради да карат в необработеното, в действеното. Това е един адреналин, който много хора го правят, което няма нищо лошо, но трябва да се спазват някакви норми и правила. Да има елементарни познания за планината и за карането в извънпистово. Всъщност започва ли сега сезонът на лавините, в който човек всяка сутрин трябва да ви пожелава да нямате работа, но пък тя все повече и повече я имате? Ами, щом има наклон и сняг, винаги има предпоставка за лавина, така че сезонът на лавините е почнал веднага от както наваля снега големия сняг през декември. Така че винаги има предпоставка за опасност от лавина и трябва да се следи метеорологичната обстановка, на какъв склон се кара и така нататък. Както казах, елементарни правила да се спазват за оцеляване. Всъщност, една от причините тази лавина да се отчупи вчера е предишните дни с вятъра, навяването на големи снежни маси в този район. Точно така. Предишния ден имаше бурни ветрове, които са пренесли снежните маси от билото в улеите, напълнили се ги и това е предпоставката за лавината. Но те не са съобразили с това нещо. Сега виждаме, че пък започва да вали в следващите няколко дни, макар и малки количества, но ще натрупа нова снежна покривка. Това каква допълнителна опасност създава върху стария сняг да се трупа нов? Ами, винаги новата снежна покривка няма добра спойка с стария сняг и това е голяма опасност за лавина винаги. В момента тук казвате, че са най-опасни североизточните, северните и източните склонове, така ли? Не, то според вятъра, как духа, това имах предвид, от къде духа вятър, кои улеи ще напълни. Затова съм се изразил така, че са от тази страна, но всички склонове са опасни. Да, утре може да е друго. Маркоджик 2 и Маркоджик 3 остават затворени, така ли? Ами, по принцип да. По принцип да, остават затворени, но това е виждане на концесионера, кога ще ги отвори, кога ще ги затвори, но за сега са затворени. С какво най-много трябва да се съобразяват хората в сезон като този в планината? Вярно, има хора, които не толкова подготвени тръгват нагоре. Ами, трябва да се съобразяват, трябва да познават планината, трябва да следят времето, метеорологичната обстановка, да не са сами, да информират къде отиват, да имат подходяща екипировка, заредени телефони и да преценяват
къде ходят и какво правят и да преценят самия маршрут, колко е дълъг, съобразен с деня. И с техните възможности. Нали? Да не надценяваме възможностите си, когато излизаме в планината, особено в този зимен сезон. Разбира се, задължително се съобразявайте и с това, къде е по-опасно и къде може да предизвикате лавина, защото понякога този адреналин от свободното каране всъщност струва твърде скъпо цял човешки живот. Иво Никодимов, първо съболезнование на загиналия гръцки скиор. За съжаление, извън пистовото каране продължава да бъде на мода и сякаш няма година, в която да няма жертви на тази мода. Сега една друга мода, която още повече жертви дава, за съжаление. Системните нарушители на пътя, тези, които имат наглостта да заснемат опасното си поведение на улицата, пък други да им ръкопляскат. И още за поведението на водачи и пешеходци, както и мерките на институциите, тук е Росен Рапчев, държавен експерт в Държавна агенция безопасност на движение по пътищата. Здравейте, добро утро. Добро утро. Господин Рапчев, преди разговора ни искаме доста прецизно да унагледим един случай, който приковава публичното и медийното внимание през последните дни. Всъщност, още вчера ви разказахме за този нов случай на Катрин Йорданова. Впоследствие стана ясно, че освен, че шофира безразсъдно и доста с превишена скорост, на предното си стъкло на автомобила има и стикер с надпис Народно събрание на Република България. Това породи въпроси, и то не е малко. Наистина това депутатска кола ли е, защо кара тя, как е стигнала, достигнала до този стикер. Борислава Алексова включваме сега по темата с нейното репортерско търсене и докъде стигна всъщност твоята проверка. Боби, добро утро. Добро утро, да, Хриси. Наистина, още веднага след като излезе видеото, и зрители забелязаха, че има стикер на Народното събрание на предното стъкло на автомобила, възникнаха много въпроси, а именно дали 23-годишната Катрин Йорданова е шофирала служебна кола, дали стикерът е истински или не и как всъщност тя се е здобила с него. Това се опитахме да проверим и ние как може, дали е лесно човек да се здобие с подобен стикер. Поне нашето търсене доказа, че това не е чак толкова лесна задача. Ние попаднахме на стикери, които са на Министерство на вътрешните работи, на Главна дирекция Национална полиция и на синдиката към МВР, но не и на този, който се вижда на видеото. Оказва се, че човек лесно може да се здобие с стикер на МВР срещу цена от под 10 лева. Попитахме дали не могат да ни изработат стикер като този, който виждаме от видеоклипа на Народното събрание. Отговорът обаче беше отрицателен. Друга фирма, която попаднахме, пък пише изрично, че не изработват стикери, които са цветни за автомобил. Това обаче не означава, че Катрин Йорданова не е изработила сама този стикер или не е потърсила друга фирма, която се е съгласила да изготви такъв за нея, тъй като пък в края на вчерашния ден от Народното събрание потвърдиха, че този стикер, който се вижда от видеоклипа, е фалшив. Ето какво казват в тяхна официална позиция. Народното събрание информира, че стикерът, който е заснет на показан клип за шофиране с превишена скорост, е копия на подобяващо стикер на служебен автомобил от гаража на парламента. Пропуските на личните автомобили на депутатите важат само за спиране на паркинга на Народното събрание. На тях има обозначен пореден номер, име и фамилия на народния представител и номер на автомобила. От съобщението всъщност става ясно, че този стикер не се ползва с особени привилегии, т.е. шофьорите, които имат такъв стикер на предните стъкла, нямат такива привилегии. Оказва се, че по всяка вероятност 23-годишното момиче е използвало стикера за престиж. Да, това е много важно уточнение, Боби. За престиж привилегии може да няма, но респектира не само този стикер, но и за тези други, които каза ти от системата на МВР. Благодаря на Борислава Алексова за този разказ. И така, господин Рапчев, една най-малка част от вашия живот преминава именно в МВР. Сега оказва се, че се възползваме от институцията МВР. Можем лесно да се залепим един стикер там и върви, докажи, че не си от СДВР, не си от СОБ-та, видях стикер и така нататък.
Да, не знам, това става като мода в обикновените граждани, но реално погледнато в МВР не се, още докато работех, никой не се интересувал от тези стикери. Реално погледнато информацията, която при нарушение е спрямо това, което е видял полицая или е заснело камерата или техническо средство е показало. Даже имахме тогава утежняващи обстоятелства, ако пък служител на МВР се хване в нарушение, това със сигурност не се прикрива. За съжаление, обществото смята, че МВР прикрива своите служители, но не е така. Напротив. Надяваме се, че не е така. Разбира се, само още веднъж да го направим това уточнение. Мислите ли, че ако полицай спря автомобил, на който види стикер Народно събрание или някой от изборените, за които стана дума преди малко, няма да пропусне този автомобил, няма да се затвори очите, няма да повярва, че е много важен човек вътре? Ако трябва да кажа, да бъда честен, не би трябвало изобщо да бъде това. Нали, естествено, в полицията, както и в обществото, има и различни хора. Не мога да кажа от името на всеки един полицай как би действал, но абсолютно неправилно е това като действие. Това е първото, което трябва да кажем. Но второто, което на мен ми прави впечатление, че доста време вече говорим за тези случаи и за това момиче. Лошото е, което ми прави впечатление, че хората ги харесват това. То не само, че е лошо, не само, че кара с висока скорост, не само, че си разсейва вниманието с тази висока скорост и кара без ръце. Хиляди проблеми, които се виждат в движението, но хората я харесват. Е, това е проблема. Знаете ли, това е много голяма тема, след малко ще обсъдим. Само искаме си да изчерпаме това свързано с стикерите. Например, на Запад има глоби, ако носиш тениска с надпис полиция, митница или други подобни органи. Тук какво става с хората, които неправомерно използват както стикери, така и сигнализации? Говорихме за сигнализации, палки, буркани и други. В закона на МВР е ясно описано, че това е абсолютно забранено и е противозаконно. Реално погледнато, който използва такива атрибути на МВР, той реално погледнато подлежи и на наказателна отговорност. Има ли такива случаи до сега? Има, да, и в моята кариера много редица случаи, много хора сме ги хващали и сме подвеждали до съдебни производства, сме стартирали по тази тема. Не ни се иска само за този частен случай да говорим, участния ком общия, както се казва, но не са един и два, за съжаление, в последно време. Как и защо някои хора смятат, че са над закона, че те могат да се позволяват подобно нещо? Само да отворя една скоба, вчера в нашето предаване попитахме зрителите дали ще променят отношението си и дали ще продължат да харесат такава известна личност. Повечето отговори, почти категорично беше с не, че няма да харесат повече такива хора. Ако е заловена да шофира под въздействие на алкохол и наркотици. Това са зрителите на деня започва, нали, да направим това уточнение. Това е страхотно, че желанието на хората е така, но реалността изглежда показва нещо друго. То е по същия начин хората, всичките казват да спрем да се избиваме по пътищата, но всеки ден, всеки излиза от вкъщи не като убиец, защото много често хората казват, той е убиец. Никой не е убиец. Реално погледнато, той излиза да си върши неговата работа. Никой не смята, че ще му се случи нещо. Но ако се забележи и всеки си върне днешния ден назад, да види колко компромиса е направил по време на днешното си пребиваване като пешеходец, като пътник или като водач. Знаете ли колко са много? Стотици са. И те не се случва нищо. В тези ситуации не се случва нищо. И ние получаваме една сигурност, че днес не ми се е случило, утре не ми се е случило. И когато се случи, обаче вече е страшно късно. Нека да не забравяме, че нашия народ има поговорката за законът е врата в полето и това е симптоматично за нашето поведение, нашето отношение. Нещо друго по тази тема. Кога МВР наистина ефективно ще започне да преследва дадени шофьори на база видеоматериали, публикувани в социалните мрежи или такива, които им се изпращат от видеорегистраторите, които вече са хиляди в страната? По принцип, тази тема е много хубава, защото много хора имат желание да с своите видеозаснети материали да видят, че има някаква полза от това, че го правят. Но наистина много е трудно служителите на МВР, освен своите задължения, да поемат и да разгледат всеки един такъв случай. Защото реално погледнато те могат да го разгледат, могат да стигнат до заключението като човек, който е изпратил, но той ако отказва да
става свидетел, защото, за съжаление, и това е, това е може факта. Може ли по-лесна процедура, господин Рабчев? Това е толкова полезно и е тази процедура, на гражданската енергия. Тази процедура не е на празно казана, защото в съда всеки един пък може да злоупотреби и да ви накисне, както се казва, нали, за нещо, което не сте направили. Реално погледнато, в съдебната власт и в тези институции трябва да има някакъв баланс. И заради това така се действа. Нещо друго прави впечатление. Почти не минава ден, в който в новините да не влезе подобен репортаж или новина. Хванат шофьор след употреба на алкохол и наркотици. Наркотиците все още са абсолютно забранени в нашата страна за разпространение и употреба. Точно. Някак си го приехме като че ли лесно да си го казваме. Ми приела е, пушила е и така нататък. Къде са тук правоохранителните органи? Виждаме патрулки покрай нощните клубове, където се, така контролът би трябвало да е по-стриктен, но защо остава впечатлението, че не се стига до край? Откъде този човек си е набавил? Как стана толкова лесно в нашата страна си набавиш наркотик, да даже и след това да седнеш и да шофираш? Да, тази наистина тема е изключително така обширна. Реално погледнато не само контрола. Контрола е един голям елемент от целия този процес. Но най-вече ние губиме процеса още докато е детето при родителите. Родителите са първите хора, които трябва да забележат, че нещо се случва с детето. Още там да се прекъсне тази връзка. За съжаление, това важи за всичко, не само за наркотиците. Важи и за поведението ни като водачи, като участници в движението. Още в най-малка възраст, ние трябва да започнем да указваме на нашите деца как е правилно да спазваме правилата. Не само закон за движение на пътищата. Всичките правила. В държавата правилата са заради това да се спазват, за да няма хаос. Защото всеки смята, че за него е нещо трудно да спазва правилата, нарушават се неговите права. Обаче, ние като общество трябва да имаме ценности, които да ги гоним и да ги поддържаме. А точно това, което казах преди малко за това момиче, мен ме притеснява факта, че много хора я харесват. Те са потенциални нейни последователи и те могат да го направят това нещо. Доверието в институциите е другата страна на нещата, включително и когато говорим за контрола по пътищата. Днес нека колегите да подготвят анкетата ни с съвременните резултати и питаме дали боди камерите, които са задължени, ще бъдат задължени полицаите, но ще доведе до спиране на случаите на превишаване на полицейски правомощия. 61% от зрителите на деня започва, мислят, че може да има такъв ефект. Когато говорим за контрола по пътищата, обаче ще има ли според вас реален резултат? Те не са само за защита на гражданите против, а и обратното. И много пъти гражданите набедяват, че полицай си е превишил правомощията. Бодикамерите отдавна в много държави са въведени като средство. Ние ги въведохме още 2012 година в Пътна полиция, така или иначе. Частично? Не частично. Всичките полицейски автомобили имат камери напред, назад, които заснемат цялостната проверка. Включително микрофони. Така или иначе, от 2012 година това го имаме. Но това в автомобилите. А сега говорим на телата. Кажа, имаше микрофон, който, когато той предава звук, а пък камерата задължително, всеки един, ние имахме разпореждане към пътните полицаи, всеки един контрол или проверка да се извърша срещу пред камерата. Така или иначе, дали е на ревера или в камерата... Не трябва ли да се пазят по-дълго тези записи? Има цял голям отдел в МВР, който се занимава и преглежда такива проблеми. И когато има индикации, че някой си е превишил правомощията или не е спазил правилата, те се канцелират и не се изтриват. Така или иначе. Но резонните записи, те се изтриват на определен период, около един месец. Това е нормалният период, който се изтриват. Сега, относно така наречените индивидуални камери, боди камерите, които ще бъдат на телата на всички полицаи, имат и други позитивни ефекти. Например, очаквате да се ограничи още повече корупцията. Но това е целта. Негативният ефект няма ли да бъде, че полицаите могат да се почувстват с вързани ръце, да се сдържат в използването на своите правомощия, прилагането им? Вижте сега, полицаите, както и всеки един, който си върши своите
работни функции, нали, да, и задължения, трябва да знае, че извършвайки си правилно, няма да има никакъв проблем. Наистина много хора се и притесняват. Това също е фактор, който сме го забелязали едно време, докато работех в Пътна полиция. Много хора се притесняват да си вършат работата, когато са под видеозаснемане, но за съжаление съвременният живот трябва да ни промени начина на мислене и на работа. Не само когато са под видеозаснемане. Господин Рапчев, да, имахме случай от Стара Загора, но в обратната крайност имаме много случаи, в които много тях не разбираме, които полицаите наистина имат страх да прибегнат до действия, които са им позволени, за да владеят дадена ситуация. Тук не искам да влизам, защото все пак това е тема за МВР. Аз вече не съм в МВР. Реално погледнато, но искам като гражданин да израза становището. Не може. Полицаите трябва да са изключително адекватни и да преценяват ситуацията и да знаят къде е границата. Не може да прескачат тази граница. Да ви върна тогава на темата, всъщност основната, за която говорим днес с вас. Споменахте личната отговорност за всеки един от нас, защото ние сме в ежедневието си шофьори, пътници или пешеходци. Сутринта показахме един случай. Той не е единствен. Миналата седмица коментирахме една майка с дете, която пресичаше изключително опасно. Защо пешеходците не съзнават, че първата отговорност е сами себе си да пазят, а тогава другите да ги пазят? Благодаря, че така подадохте темата, защото от началото на годината има изключително лоша тенденция. Половината от загиналите, които са от тази година, 2024 година, са пешеходци. За съжаление, по-голямата част от тях са хора над 60 години, над 65 години. Това, което казахте, личният пример е изключително важен. Не може ние да пресичаме където на нас неудобно, а защото инфраструктурата и съвременния град, особено който е с сериозна интензивност на движението, е така направен, че да имаме правилните места за пресичане. Те не са безопасни. Пешеходните пътеки е грешно да се каже, че са безопасни, но са правилните места. И заради това пешеходец, преди да пресече пешеходната пътека, той е уязвимият участник. Той трябва да спре, да се огледа. Много често, както и за водачите говорим, че се разсеват. Те се разсеват по същия начин пешеходците. Знаете ли, че ако си направите експеримент и всеки един ваш зрител може да си направи експеримент, особено когато е по-тъмничко, вие дори да търсите пешеходците, не може да ги намерите. Те са много по-малки, с по-тъмни дрехи. Трудно се отличават от водачите. Дори и да ги търсите като водач, а особено ако има капки по предното ви стъкло, то става почти невъзможно да ги видите. Казах, че сами трябва да се представете, пазим. Точно така. Представете си пешеходеца. Вижда колата, смята, че го е видял и тръгва да пресича и става белята. Това е много сериозен проблем. Много набързо, моля ви, споменахте децата в автомобила. Трябва ли отново и отново да се напомня на родителите тази отговорност? Децата в автомобила да бъдат обезопасени, така както всички други. Точно така. Ние тази година и в Държавната агенция стартираме много сериозна кампания относно обучението и начина на това, по какъв начин децата да им направим по-добра култура за поведение на пътя, да са по-ясно различени. Но тази връзка влизаме и както държавните институции, както училищата, така и родителите. За съжаление, те трябва да си говорят много с децата и те самите да не показват с техния личен пример, че може да се нарушават правилата. Те попиват всичко децата. Вярно е. Затова и ние всеки ден, господин Рапчев, и в рубриката Сутринта в социалните мрежи, всеки ден говорим за пътната безопасност. Надяваме се да не коментираме трагедиите и да си вадим изводите с превенция, а не по трудния начин. Ми просто за финал да ви кажа. Да. Много хора обвиняват инфраструктурата. Не казвам, че е хубава инфраструктурата. Обаче, когато обвиняваме инфраструктурата, ми намалете лекичко. Не карете толкова бързо. Всичко е в култура. Културата на шофиране, да, както се казва. Точно много ви така благодарим за този полезен разговор. Дано някъде там отеква във времето и пространството и променя нагласата на някой да настъпи къста. Надяваме се, ние заради това сме тук. Благодаря ви. Продължаваме след секунди. Задава ли се най-кръвопролитната фаза от началото на израелската офанзива в ивицата Газа? Задава ли се операция около Рафа? От началото знаем, че за да Хамас бъде отслабен значително, трябва да се проведе операция във всички райони на Газа.
Също време, но Хамас придвижва бойци и техника на юг от октомври насам и остана Рафа, град на египетската граница, която е затворена, не може да бъде прекусена от палестинците в търсене на спасение. Град, който се явява както последния пристан за бягащите палестинци от северните части, така и последната крепост на Хамас. Професор Владимир Чуков е тук. Ще говорим за всичко, което става в Близкия изток. Здравейте. Добре. Здравейте и благодаря ви за поканата. Предвид значението на този град, предполага се, че независимо колко ще са прецизни военните действия, сякаш ще има загуби сред цивилните. Така ли е? Има ли тук изход? Не, че е прецедент. Не, че е прецедент. Наистина това е огромно човешко струпване. Това са около 1 400 000 човека, може би повече, които просто избягаха от Северна Газа, от Централна Газа и в момента са точно в тази южната част. И всъщност това е много сложната част от операцията с тези хора, точно какво ще се прави, тъй като нееднократно беше споменато. Проблемът е, че огромната част от тези хора нямат отношение към Хамас. Те са жертви на Хамас, както всички останали. И няма как да се направи една широкомащабна операция без те да бъдат засегнати. Но ето това е всъщност обекта на преговорите, които днеска започват в Кайро. Натискът е огромен. Огромен е натискът от външния. А има ли, професор Чуков, и неизбежност в това да има операция? Защото за да се обяви победа, за да Нетаняху обяви победа, трябва в крайна сметка да се мине и през Рафа, нали така? Това, което има като информация, че там са останали последните бойци на Хамас. Сега дали са 4 батальона, дали са повече, дали са по-малко. Виждаме различни информации, които достигат колко са унищожените бойци на Хамас. Но така или иначе това е последната крепост на Хамас. За съжаление, отгоре, казвам отгоре, тъй като те най-вероятно са отдолу в тунелите, които за съжаление не са разрушени. Не са разрушени. Отгоре имат един огромен човешки щит. И този човешки щит просто наистина са хора, които страдат ежедневно, ежечасно, ежеминутно. Но казахте, че всичко това, което се случва в момента е под натиск. За какво? На кого? Натиск е просто да се намери онази формула, която да удовлетвори двете страни. Буквално днес... Има ли такава? За съжаление, много трудно. Много трудно. Наистина, това, което излизат като информации, вие си представете за тези 1 400 000, се предвижда евентуално тяхното отвеждане в Централна Газа, 15 селища с по 25 000 палатки. Нещо, което звучи не до там примамливо, тъй като огромната част от тези хора вече нямат жилища. Те просто са дошли от севера. В същото време терористите са си там. Между прочим, тази последната операция беше много дискутирана. Тъй наречената златна ръка, която бяха освободени двама заложници. Сега нека да кажем следното. От израелска страна казва, това е прелома. Ето това е начинът, по който трябва да се действа. От палестинска много силно, съвсем нормално, така омаловажиха факта. Те твърдат, че това всъщност не са били заложници на Хамас, тъй като те са отгоре. Те са в една сграда, а просто това са хора, които са навлезли в кибуците. Това са двама жители на кибуци, които просто са били пленени от някакви случайни хора. Вие си спомняте? Да, да. Значи, освен Хамас има 10 още групировки. А освен тези групировки, просто хора, които са влезнали и са пленили хора, които са били в кибуците. И тези просто са били пленени от някакви си хора, които нямат отношение към Хамас. Затова и те не са в тунелите, а са отгоре. И затова са успели да ги локализират и да ги освободят. Паралелно, професора, с военните действия текат и преговори. И в този ред на мисли, какви са в момента отношенията между Съединените американски щати и Израел, които преминаха през доста любопитни моменти през последните месеци? Ходене по върха на бръснача. Нека така да го кажем. Просто нееднократно американската администрация, ако щете Байден, ако щете Антони Блинкин, който и да е било, просто казва, че време е да се намери една формула, в която вече да се намери някаква устойчива мирна формула. Подобно, значи жертвите са... Вие виждате как между другото говори Борел. Борел просто все едно е член на... Да не кажа, не на Хамас, но говори все едно е член на някаква палестинска групировка. Дори буквално вчера мисля, че каза, че е време да се помисли за налагане на ембарго върху оръжейните доставки на Израел. Впрочем, нидерландците спряха да доставят части за F-35 по същите съображения. Пак ви казвам, там отношенията са много, много изострени. Но ситуацията е много компликирана от гледна точка на израелското правителство,
но също така е много комплицирана от гледна точка на самите палестинци. Говорили сме нееднократно в вашето студио, че нещата са много сложно поставени. В Израел, между другото, двамата министри, Смотрич и Бен Гафир, дори съветваха Нетаняху да не праща свои представители днеска в Кайро. Тоест няма какво да преговаряме, там нещата са ясни. В същото време пък излезе една друга информация, че, знаете, ситуацията или положението на Нетаняху е много, много сложно, тъй като ако спре войната, те се оттеглят и той отива при една съдебна система, която няма да бъде така дружелюбна към Нетаняху. Знаете, той има обвинение. И говори се, че той се оглежда в момента или се опитва да убеди опозицията да замести тия двамата министри с техните 7 депутати. Говоря за Яр Лапид и за Бени Ганц. Но аз си мисля, че много трудна е тази работа. Този говорили маневър. Сме с вас и предходния път студиото за това, че той добре маневрира политически. Но винаги оцелява и се завръща. 9 живота. Той има 9 живота. Пак ви казвам, откакто се помним, само той управлява Израел. А сега е 2 на 5-я, 6-я. Нещо друго, професор Чуков. И има ли шанс за разгръщане на конфликта в следната перспектива? Знаем, че Хамас има клетки и крила не само в Газа, дори в Западния бряг, където управлява все пак друга организация. Има вероятно и в Ливан, където убиха техен заместник ръководител. Има ли риск след Газа да пламне и Западния бряг? Вижте, там ситуацията наистина също много комплицирана. Ако погледнете, дори социологическите изследвания казват, че в самата Газа подкрепата за Хамас намалява. В Западния бряг обаче се повишава. Това е... А намалява ли за Фатах, за тамошната управляваща организация? Трудно е да се каже. Трудно е да се каже, тъй като израелската страна, между другото, директно обвинява, че палестинската автономия или правителството на Бумазен е дори по-лошо от това на Хамас. Ако погледнете, там са непрекъснати някакви сблъсъци, някакви престрелки. Между прочим, ето тук искам да отворя една скоба. Те са няколко лица, между другото, на Фатах, или по-скоро на ОП, нека така да кажем, които се явяват в медиите. Един от тях е Ахмед Маждалани. Може би на вас нищо не ви говори. Той е български възпитаник. Да, завършил е тук в България. И много често се сочи евентуално като един от хората, които биха могли да бъдат така основни фигури в бъдещето палестинско правителство. Но ако знаете каква битка е, какви реформи да станат самата палестинска автономия, т.е. при палестинците се сменят лицата. А те обвиняват, че Съединените американски щати и европейците, които плащат парите, да речем, за образование, за всичко. Значи, ето, например, палестински учител, който е назначен от палестинската автономия, получава парите си, своята заплата от нас, от европейците. А какво преподава? Това е вече отделен въпрос. Ето, това е големия въпрос изобщо за хуманитарната помощ, за реакциите, включително и с имиджовите щети в ООН, когато излязоха тези данни. Там е една пълна бъркотия. Пълна бъркотия. Знаете, Израел категорично казва, това са хора, които помагат на Хамас. В същото време някои дори представители на Европейския съюз са на точно обратното мнение. Говоря за най-вече за Борел. Така че там е една ситуация много, много трудна, която може да се контролира. Но, честно да ви кажа, в моето лично усещане, че в оптимална степен трябва да се получи някакво примирие. Значи това просто някак си не трябва да продължава. Самите реформи, за да се постигне траен, справедлив мир, ние го говорим това от десетилетия. Но може ли да бъде постигнато между Израел и Палестина? Изобщо такова примири. Ако трябва да бъдем честни, всички останали... Винаги вкарваме някъде Съединените щати, но Съединените щати пък са пред избори. Изобщо това в момента... Да, там също има между другото една бифуркация. Байден много ясно казва две държави. Тръмп обаче не е на това мнение. Спомнете си сделката на века, той просто друго нещо предлага. Така че там е една пълна каша. Нека така да кажем. Нека да говорим като европейци. Ние сме много плътно за две държави. Франсуа Митеран е този, който за пръв път предложи 82-а година двете държави и то в Кнесета. Сега проблемът е, че ако погледнете тези две държави в сегашното състояние на нещата, много трудно може да се случат. Те просто не се търпят помежду си. И то не говоря за Хамас. Говоря за палестинската автономия, която казва какви са реформите, които вие искате да направим. Ето, например, техните учебници казват нашите шахиди са този, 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 този. А в същото време израелците казват тия вашите шахиди. Това са мъчениците, които са загинали точно, в борба за исляма. Ще ви кажа следното. Аз бях, например, шокиран от факта, че
Салих Алрури, този, който беше убит в Бейрут, това е човек, втори човек в Хамас, беше погребен в едно гробище в Бейрут, което беше заедно с... гроба му беше до Гасан Канафани. Това е нещо като палестинския Христо Ботев. Един голям поет. Малко по-нататъка е гроба на... има един мюфтия Хадж Хусейни, който е привърженик на национал-социализма. Разбирате, той 40-те години на миналия век иска да докара всички евреи от света в Палестина, за да могат да бъдат ликвидирани. Тоест всичките тези хора седат в едно гробище. Разбирате, и това става, и всичките са шехиди. Това е една част, която е било заето от ООП, още 60-те години на миналия век, гробище в Бейрут. Тоест, нещата съвсем не са толкова прости, как да се разберат. Десетилетия, това са исторически... Хилядолетия. Да. Може ли? Пак ви казвам, тези реформи са много трудни. Много трудни са. За финал на разговора ни, тъй като преди малко споменахте, какво би подкрепил Байден, какво би подкрепил Тръмп. И тук една интрига. Кой предпочита Израел за американски президент? Демократ или републиканец? Ако демократите защитават двудържавното решение, а републиканците, в частност Тръмп, защитават... Знаете ли, и това е една каша. Една каша. По принцип, други защиташе... Други да ви питам, израелското лоби зад кого ще застане в щатите? Значи, това, което се чуваше преди, може би, преди да стане тая много рязка кампания на Тръмп, общо взето поняха към Байден. Но част от екипа на Бениамин Нетаняху казва, бе, гледайте на Байден като на пътник, ние предпочитаме Тръмп. Само че, ето тук в тия бисерите на Тръмп, не знам дали проследихте, когато той спомена подробности около ликвидирането на Касим Слеймани, той каза, ние имахме договорка с Бениамин Нетаняху, 2 дена преди да направим операцията да ликвидираме Касим Слеймани, той каза, ние се отказваме. Вика, той ни излъга. Той директно нападна Бениамин Нетаняху. Тоест, ето тук аз не се ангажирам да кажа кой е предпочитание, защото вие знаете и Тръмп е, веднъж каже едно, след това каже второ, може би трето ще направи. Благодарим ви много за този разговор с множество детайли и подробности, професоре. Професор Владимир Чуков, арабист с анализ и коментар, блиц коментар на това, което става в Близкия изток. Да, благодаря. Връщаме се отново в нашата страна. Ловци от град Съединение се натъкнаха на мечка по време на хайка тази събота. Животното е било открито от кучетата, докато е обхождан терен до населеното място. Случката влезе в хумористичните ловни разкази, защото местообитанията на защитеното животно обикновено е в планински район и никой няма обяснение как мечката се появява в равнинен терен. Включваме Нели Ангелова с още подробности. Нели, здравей! Спи ли мечка? Здравейте от така съединение. Човекът, който ще ви покажа Бай Гени в събота, когато чул за първи път разказа, реагирал. По-скоро бих повярвал, ако ми бяхте казали, че сте видели крокодил. Защо, Бай Гени, вие успяхте ли да видите мечката? Значи, мечката не успях да я видя, но видях следите. Аз правихме голяма хайка и аз координирах хайката. И обажда ми се едно Велко Калеев и вика, бай Гена мечка. Викам, как мечка, бе? Аз викам, ти не си си пил хапчета сутринта. Бе. Пала джипът, отивам там при него, той беше по-бял от сняг. Оплашен, кълне са в жената, в детето, във всичко са кълне. Обаче вие пак не вярвате. Аз пак не вярвам. Обаче след малко идва Иво, едно момче. Той и също, той па бе прижалтял. И той ми вика, мечка. Каква мечка? Така ми казва, е такава мече. Малко. И викам му, как така? Вика, и тръгна срещу мен, аз щях да го снимам. Обаче, като тръгна срещу мен, аз се оплаших и фанах пушката. Стигна, вика, на 3-4 метра от мене и се върна, и той му беше снимал снимките. И аз тогава, а преди 41 година, 81 година, тук пак, отдолу, в градините, пак една такава възраст мече, фанахме мече тогава. Ма тогава го дадохме, че е избягало от... имаше цигани мечкари. И мислехме, че е избягало от тях.
това мече. И го дадохме тогава София зоологическата градина, го дадохме. Да кажем, че по време на нашето включване виждаме кадри от хайката в събота. Ние имахме наш човек, репортерът Димитър Димитров, който има специализирано предаване. И всъщност виждаме и стъпката, която сте успели да снимате. Ама ето данката е един от хората, които не вярваше. На другия ден пусна кучето да гледа. Такова и е бе намерил пак. Сега отивам точно към данката, защото имаме един ловец, който е бял цвят, един, който е бил жълт цвят. Сега да видим данката какъв цвят е, който пък е видял и самата мечка. И всъщност и сега да кажете какво сте приготвили. В неделя пуснах да си разкарам кучето, че не вярвах и аз, че има мечка. И кучето почна да лае. Като идах нататък гледам мече, така и толкова мече. И аз се оплаших малко, ама викам чай да се махна да не го притеснявам. И на същия ден отидах и му взех една кошница ябълки, мед и ги оставих там, нареди ги така покрай харчето, където го видях. И вчера отивам и няма нищо. Всичко изядено. И днеска съм приготвил пак, ще занеса и ще му сложа. И това е дано ловджиите да не го убие някой. Това е всъщност и смисъла на нашето включване, освен да предупредим хората да внимават в този район и да призовем вашите колеги да не убиват мечето. Така ли? Преди всичко, заради това сме се събрали тук, организация направихме на сдружението, да можем да отреагираме за това нещо. Един път в живота се среща, децата, мечета вече не ги виждат в зоологическите градини, в еди какво се ние тук да ги избием с някакви намерения. Такива сме, да много го запазим, дано отгоре някой ни помогне. И да го уловим, да го приядем, предупреждаваме и Зелени Балкани, предупреждаваме и други организации, които да ни съдействат. Дано всичко благополучно премине, но организацията на ниво от сдружението да бъдем активни в тази дейност, нали, да кажем, да се запази това същество. Друго не мога да ви кажа. Имате ли обяснение как се е появило тук мечето? Той е много малко и какъв е шансът му да оцелее без майка? Шансът му е много голям, понеже ние го храним от събота всеки ден. И така. А вашето обяснение, как е попаднало тук в този сравнително равнинен терен? Такъв? Гората е близо. Планината е слезнала. Майка няма и слезнала мечето. Да се върнем и към Байгени с вашата версия. Предполагаме, че някой е убил майката и то е тръгнало да търси. А по въздух, тук сме на 15 км от Балкана. На 15 км. Тук имаме диви, прасета и всичко. И сигурно такъв е случаят. Нямаме друго обяснение, нямаме. А защо е важно това мече да не бъде убито? И всъщност, ако ловец го убие, какви са санкциите? Санкциите са големи, обаче трябва да го фанем, че го е убил, да го докажем. И да почнем, но това е грехота да убиеш такова малко животно. А има глупаци, че го гръмне да запери, че отрепа умичка. Има такива пълно. Затова ние сме тръгнали да, ако можем, да го опазим. Да го опазим и сега тук, ако го научим нещо, става въпрос да фанем място. Да фанем място, да стои тук, ще викаме 4 лапи тук, да го местим в билица. Да, и понеже изгубих връзка с студиото на финала на нашето включване, отново към вас, мъда, в какво състояние го оставяте? Не е така с бурканите? С буркана изсипвам го така малко и го оставям го и всичко беше изяло. Беше доста слабо и тръни, цялото в тръни. Дано да и днеска да дойде, айде и ще видим. И всъщност вие поемате ангажимента да го храните, така ли? Да, и всеки ден ще го храна, докато от тука. Защото беше доста слабичко, дано се найде малко. Ще видим. Времето си покаже, само да ни го убият. Това е нашият призив, нека да мечето, така да го пощадят ловците, за да не се превърне в така един разказ, един трофей. Да видиш мечка, дали в планината, дали в равнинен терен, мисля, че е ужас и голям страх за всички. Не убивайте мечето, е най-малкото, което може да кажа, но да. Виждате, че хората се опитат да го опазят и ще го хранят. Браво за тази реакция. Сега към тези животни, които, както се казва, живеят в плен, в зоопаркове, които са по-безобидни и мечки също имат. Плен. Ами така се води в крайна сметка. Бейби бум! Очакват на пролет в зоопарка в Бургас. Илияна Цанова ще ни разкаже сега повече. Ели, добро утро! Доброто, колеги от зоопарка в Бургас. Да, точно така. Напролет се очаква бейби бум тук при нас. До мен тази сутрин е Кръстю Дъбов, който е управител на зоопарка. Добро утро. Добро утро.
Кажете ни, кога започна размножителния период в зоопарк Бургас? Всяка година с първото повишаване на температурите започва да се появява хормона на щастието при всички живи същества, не само при нашите животинки. И това е предпоставка, нали, да почнат брачни игри и да започне брачния период. В предварителният ни разговор ни казахте, че има прецедент. Пеликаните се готвят да гнездят, нали така? Точно така. Това е много интересно нещо и веднага ще кажа какви са ни доказателствата за това нещо. Те са събрали една купчина от изсъхнали цветове на юки, които ние няма как да сложим на острова. Също така ние не можем да стигнем до острова, защото той е с тиня и дълбок повече от метър и половина. Така че не е възможно някой да го направи това нещо. Те сами са събрали цяла купчина с клончета и са направили тип като гнездо. Ако, дай Боже, имаме яйца, това ще бъде нещо уникално. Защо ще е уникално? Ами защото пеликаните по принцип, особено като двуглавия пеликан, който е при нас в момента, по информация, която имаме от колеги, гнездат само в сребърна и на специални салове. А при нас условията в зоопарка, знаете, че са близки до реалните и те започват да правят същите неща, които правят в сребърна. А на какво се дължи този бейби бум, който очакваме на пролет? Само топлото време ли е предпоставка за това? Не, основно топлото време е началото на, как да кажа, на всеки един такъв етап, който се получава. И не само в зоопарк, който е в природата, но основното е наличието на храна и условията на живот. Когато имаме храна, когато имаме добър хабитат, дали това ще бъде гората, дали това ще бъдат условията в един зоопарк, тогава животните предприемат размножаването. А има ли вече бременни животни? От какъв вид са те? Ами предполагаме, че има. Хищниците, така при тях наблюдаваме едно доста усилено гонене един на друг, любовни игри. При пауните също наблюдаваме едни такива неща. Кенгуратата, знаете, че те са винаги бременни, винаги има нещо в турбичката. Но това ще бъде най-добре видно след около месец и половина-два. А как се подготвяте да посрещнете новите поколения животинки? При нас е приоритет увеличаване на пространствата на животинките. Вече сме започнали. Повечето животинки, които са били на 300-400 квадрата, вече имат около декар площи. Така че, ако имате едно голямо семейство, да могат да се чувстват перфектно. А някои от новородените ще изискват ли по-специални грижи от ваша страна? Определено да. Примерно малките пълнчета, които се излюпват, те в първия си месец са в едни специални кувиози, в които температурата се поддържа, влажността. Имаме също така от тези малките маймунчета, които са тамаринчетата, те също са постоянно на определена температура и влажност. И какво поддържате тази температура и влажност? Ми влажността по принцип поддържаме с тропически растения, които сме сложили вътре в самите волиери на животинките и климатична инсталация. Едното изпарява, другото затопля и се получава, че все едно, че са в тропиците. А кога най-рано очакваме първите животинки? Преди малко ми казахте горе-долу 2 месеца. Тогава ли да очакваме? Всичко е божа работа. Ние в момента виждаме едни брачни танци. А какво ще бъде накрая вече, ще покаже природата. Интересно тук и при вас, че миналата година също имахте бейби бум. Аз пак казвам, че това не е само температурата и бързо затопляне на времето. Основният приоритет при размножаването на животните в каквато и да е среда, са околната среда и храната. При положение, че ние сме успели да се справим много добре и с двата фактора, естествено, че ще имаме и потомство. През миналата година колко животни се родиха при вас? Не сме водили статистика, но ако броим пернатите, може би ще бъдат над 100. А тази година? Дай Боже да са повече тази година. Много ви благодаря за този разговор. Както разбрахме, съвсем скоро се очакват новите обитатели тук в зоопарка. От ръководството са изградили специални обособени зони, където посетителите имат така по-тесен достъп до животните, могат да ги хранят и да се грижат за тях. Елеана, освен разговора, видяхме изключително хубави кадри на Бургаския зоопарк, така че препоръчваме на всички, които могат и се в района да го посетят, особено за малките деца, за които това е най-голямата радост и винаги е била. Да, да видят животинките там, които трябва да бъдат отглеждани в подходящи условия, за да не излежат като пленници. Новините.
Добро утро от мен, уважаеми зрители! Милиардерът Илон Мъск заяви, че неговата компания успешно е имплантирала мозъчен чип в човек. В съобщението се допълва, че пациентът се възстановява добре. Първоначалните резултати показват обещаващо откриване на невронни шипове, заяви Мъск в публикация в социалната платформа X. Американската администрация по храните и лекарствата е дала разрешение миналата година да се проведе първото изпитване на тестване на импланта върху хора. Какво означава всичко това? Ще си говорим с Кристиян Михайлов. Казвам добро утро на Кристиян Михайлов, съосновател на Асоциацията по роботика и автоматизация. Здравей! Здравей! Добро утро на теб и на зрителите на БНТ. Какво означава този експеримент, за който чухме в последните дни и седмици? Да започнем всъщност от там, че това не е първия експеримент. Такъв тип опити се правят още от 1970 година. С идеята подобен тип чипове и въобще импланти, нека така да и кажем, да помогнат на човек и неговото здравословно състояние. Най-често и първоначалният фокус на такъв тип импланти е всъщност фокусиран върху здравословното състояние на хората, това да ги подобри. Говорим тук за хора, които са болни от... могат да се движат крайниците, или някакви много... така сериозни, имат доста сериозни здравословни проблеми. И учените знаят, и разбира се докторите, че всъщност в мозъка ни тъкат електрически сигнали и тяхната идея е да коригират електрическите сигнали. Идваме в днешно време, когато всъщност Мъск обяви това, което да, то беше обявено по доста сензационен начин и много хора така, може би заради това го възприеха като голяма новина. Вече бе направено от друга компания. Просто Мъск използва ефекта на пиара. Все пак неговите компании, така на част от тях са публични. Все пак той иска да вдигне реномето на компанията, която представлява, която е стартираща компания. И ли, този тип пиар не е нещо, което той не е правил преди. Знаем, че това е неговото поведение. Да. Разбира се, това носи съответно негативи, защото една част от обществото казва: ох, леле, тук сега едни хора бяха прави, те искат, нали, да ни контролират. Което... Това са реакциите в социалните мрежи. Аз прочетох доста и доста хора така се свързват и притеснени пишат, че преди години това е било в конспиративните среди само разпространявана информация, сега тези хора са излезли прави. Всъщност не са прави. И не се прави поради простата причина, че първо, неговото чипа, който реално компанията имплантира, е за строго определена, със строго определена цел. Как точно се случва, може би да обясним на зрителите чисто технически това? Да, разбира се. Всъщност, революционното при казуса с Neuralink е всъщност, че те направиха робот, който да имплантира буквално чипа, който е в размер на стотинка. Да. Реално това да се случи почти автоматично. И другата част е всъщност това, че се използва изкуствен интелект, който да наглася комуникацията на електрическите сигнали в мозъка, така че да може да комуникира ефективно с съответния крайник, и да може да реши проблема на, нали, целта на цялото изследване, на цялата операция. Да, има точно определена цел, поради която... Да, всъщност аз тук съм си го записал. Реално това, което се случва е, че необходимо да се познава невронния код, така че при преминаването на електричеството да отиде на правилното място и да задвижи съответно това, което е пострадало. Било то ръка, крак и така нататък. Има ли как това по някакъв начин да се отрази все пак негативно, защото преди това, доколкото разбрах, са правени експерименти с животни, които не са били толкова успешни? Тук идва вече голямата част и голямата конспирация. Защото дори научната общност, една голяма част от нея, в щатите скочи срещу това, което прави Мъск. Съответно, Мъск казва пред правителството, че той не е запознат с това. Той не участва, нали, пряко. Той не участва пряко и един вид, ако неговия екип го е излъгал, нали, той работи с информацията, с която неговия екип е дал.
И съответно в този ред на мисли, нали, тук има така дискусия, в която трябва да се навлезе чисто научните среди, те да си я проведат. Точно така. Съответно, просто знаем, че Мъск много често има навика да набляга толкова много на безопасността с идеята да направи научно откритие. И това му носи негативите. Тоест, ние виждаме негативите спрямо начина на говорене на Мъск, а не спрямо технологията. Защото самата технология, въобще идеята да имплантираме чипове в тялото си за здравословни ползи още от 1970 година. Но може би хората не разбират как точно се случва това и си представят, че в китката ти имплантират така един чип, който ще може да плащаш с него и който ще контролира по някакъв начин решенията ти. Това е съвсем различен вид чип. Нека да кажем оттам, че чиповете могат, примерно, или да четат информация, или да предават, нали, да правят, да четат и да предават информация. Сега, чиповете, които сме виждали хората да си слагат в китката, се използват точно за заплащане или за отключване на врата. Обаче това не е ефективно. Самата технология не се е доказала като ефективна, защото ние имаме мобилните си телефони. Нали, ние сами по себе си сме се вече самочипирали доброволно. Защо? Защото мобилният ни телефон можем с него да правим всичко. Ние буквално сме едни киборзи, защото има едно външно устройство, което е станало част от нас. Тоест, не ни трябва нещо да ни вкарват в тялото, така ли? Не ни трябва. Ние сами сме си решили да си купим мобилен телефон, за да можем да подобрим нашите умения, възприятия и прочие. Ние даваме пари, плащаме всеки месец на мобилните оператори съответната такса, за да можем да използваме тези услуги и получаваме информация. Какво ще ни даде един чип на ръката? Нищо, кой знае какво, за сметка на мобилния телефон. Тоест, доколкото разбирам, трябва да правим разграничение между този чип с медицински цели и това, което хората много често визират под чипиране. Чипирането, за което се говори при Мъск и при компании, които провеждат такъв тип изследвания и операции, са изцяло с научна стойност, здравословна стойност. Не е случайно Агенцията по храните и лекарствата е дала разрешение, като те първо не дадоха разрешение, защото имаха проблеми именно с процедури на компанията. Те трябваше съответно да ги изчистят. И тогава да се премине към това, към опит, така да се каже, с хора, който е доброволен. Тоест, никой не идва при теб и ти казва, ти си, нали, ти трябва да се чипираш, а точно обратното. Хората доброволно отиват да го направят и дори тук подотиват. Това са хора, които са болни, примерно, от болести на нервната система и те не могат да се придвижват. Тоест, те виждат подобен тип решения като начин да се чувстват пълноценни хора. Вижда ли се крайната цел на този тип на научни експерименти? Какво си представяме, когато нали, чуем за тях, че те се опитват да доведат? До какво ще доведат? От една страна, това са опити ние да променим революционно начина на нашето здраве. Особено когато имаме здравословен проблем. На първо място, това е основната причина хората да искат да имат чип подобен на този, който разработва Мъск или други компании. Вече останалите ползи идват по-нататък и всеки сам може да се реши каква е ползата. Разбира се, в обществото и в научните среди има дискусия доколко това е етично. Тоест, моята етика може да казва, че е етично, вашата етика да казва, че не е етично. Обаче, въпреки това, ние, нали, да си водим комуникацията и това да не ни пречи. Не знам ли по-рано споменах, но има друга компания, която вече е направила такива тестове и реално те работят по доста по-прозрачен начин. Скоро, тук до няколко месеца, трябва да излезе информация какво се е случило с имплантирането на подобен чип, именно в човека. Много благодаря за този разговор. Надявам се да успяхме да успокоим някой от... Аз също се надявам. Мисля, че когато хората така чуят подобна тема, е много ключово да влязат в научни портали,
и да четат хора, които говорят по тази тема, не някой, който е решил на две ръки да си сподели мнението във Фейсбук, независимо какво работи. Абсолютно. Завършваме с точно такъв призив. Четете малко по-подробно информацията от самите източници, не от споделени линкове с съмнителен произход във Фейсбук. Мозъка, на кой от своите гости 100% будни възнамерява да имплантират чип и защо? Това е въпросът, с който прехвърляме към Студио 5. Ти чип ли има? Имаш ли имплантиран чип? Сега ли го откри? Преди малко, преди секунда ме пита какъв е текста на песента Aquarius и каза, ти не го знаеш, казах така ли? When the moon is in the seventh jukebox. House. И така нататък, и така нататък. Но за това ще говорим, скъпа госпожо Христова. За любовта, разбира се, като химична реакция обаче. Кои са молекулите на влюбването? Ще ни покаже, ще ги видим наживо. Наско Стамано ще ни ги покаже. Ще имаме кардиолог, ще имаме орхидеи, ще имаме хармония и група Джамборе. Край, довиждане. Извинявам се, ако това ви е темата днес, не знам, утре на 14 февруари за какво ще говорим. Вече разтопихте Христина, колеги. Вече отрогнахте. Много, просто една сълза сега ще капне. Благодаря много, ще ви гледаме с интерес. До утре в 5.55. Това беше всичко от нас. Благодарим ви за вниманието, благодарим ви за отделеното време.